Моля ви, вижте какво става. Много момичета от анорексия. Тук е противни едно писмо. Казвам се Калина, на 36 години съм от София, имам мозъчен тумор, а това е друг. От 4 години съм налегло болна, приятелствата ми през това време. Освети родителите ми, заедно с брат ми разбрах в края на миналата година, че членуват в секта. И каква секта? От тогава ме тормозят. Биха ме, имаха ми включи личната карта и телефона от лекарите на четвърти София ми написаха диагноза параноидна шизофрения, за да не мога да излизам сама без предвидител от компютъра. Да, в прокуратурата и не върнах. Купувам си в църквата свещи, я слагам за умрелите, искам да умра, намерих и адрес и фирма за кремация. Много ме е страх, нещо ме тресе. Няма да ме цари получаване. Всички са с тях и ги имам само извън България. Мога се не да ме пуста свободно да се вижда. Непременно ме скъде с много говорене ми пускат никъде. Имам чувство, че се опитва да ме обявяват. Имам мозъчен тумор. Добре, ще се молим за нея. Ами, закъсняхме, но нищо, нарушихме само реда. Сега да се изправиме. Да се молим, освен за Калина, която е с мозъчен тумор. Също и тук имам един списък, ще се молим и за тях. Господи, благодарим Ти, че ни даваш тая възможност да съберем и днеска в името и достоинството, Отче Святи и праведни на Твоя единороден и възлюблен Син. Погледни милостиво на всяка душа, на всеки човек, който е прекрачил прага на Твоя молитвен дом. Молиме Те, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Господ Исус Христос. И помилвай ни, Господи, и изцели ни, и благослови ни. Молиме Те за Илия, който е болен мъж от анорексия. Вече е започнал по-малко да се храни и е надал няколко килограма. Ето, молитвата е дала резултати. Ние те молим отново и отново за Илия да се храни нормално и да се възстанови. Молиме Те и за другите, Господи, душички, които ги предлагаме от анорексия болни, вложи в сърцата им, Господи, апетит и желание да се хранят, за да не погинат. Смили се за тях. Молиме Те за Тодор, за изцерение, за ръководство на семейството му. Молиме Те за Данаил, за Милена и за Огнян, за работа и за съпрузи и съпрузи. За Андрей също, за работа и за съпруга.
Молиме Те за Георги и за съпруга. Молиме Те за църквата в Горна Оряховица. Молиме Те за Александър, за съпруга. Молиме Те за майката на брат Мариус, която е малко по-добре. Молиме Те за брата на брат Мариус, Любомир. Помогни му, Господи, да те познае. Той работи и изработва дърворезба и хони, но не вярва според думите на брат си. Ние те молиме да му помогнеш да те познае. Милост за Хавина от Варна, която сега се намира в Лондон. Господи, смили се за нея. Ето тя изповяда, че преди време сме се молили, главоболието е изчезнало, но сега отново се е появило. И затова те молиме, премахни това главоболие, премахни болките в очите, дай мир в семейството и очисти я от тия гнусни и извратени сънища. Тя предполага, че тук във Враца имат книгата на Ванга, но баба и дядо и гледат на тия неща несериозно, не искат да я намерят да извалят. Ние те молиме за Радост, която е отварна и според думите на баща и се отклонява от вярата. Ние те молиме, Господи, да я върнеш, защото сме свидетели на всички ония, които се отклониха от вярата, се пронизаха с много страдания. И затова те молиме, смили се за Радост. Молиме те и за Радостина, също от Варна. Помогни и да си намери съпруг. Господи, ето има промяна в сърцето и в поведението. Майка и се радва, но тя скърби за това, че не може да си намери подходящ другар в живота. Молиме те за Райна и Ради в Гърция. Липсва им някакъв документ и ще им спират помощите, а без тия помощи те загиват. Молиме те за Марин от Варна. Той ту е добре, ту се влушава. Дай пълна победа и пълно и царени. Смили се за Богдана и сестра и Господи, нейната, техната майка Фиданка си е преминала и вчера е било погребението в пещера. Ние те молиме, утеши ги, защото ние сме безполезни утешители. Също те молиме за сестра Елия и за майка и за нейния дом, нейния баща Георги също си е преминал. Господи, смили се за тях, молиме ти, Душе Святи, ти си утешителят. Сега те молиме да благословиш това събрание, молиме ти да парализираш дейността на всички нечестиви духове. Да, Господи. Господи, парализирай дейността на дявола. Освети това място. Молиме те, Господи, опази ни. Опази ни от Сатана, опази ни от всякакво лъжовно влияние или учение на Антихриста, на лъжепророка. Опази ни от лъжеучители, лъжепророци. Помогни ни да се държим за пълното и чисто Твое учение, Христовото Евангелие, и да не се отклоняваме нито наляво, нито надесно. Господи, ни изповядаме, че без Тебе сме нищо и нищо не можем да сторим. И затова те молим, Исусе, да ни дадеш благодат за молитва, благодат за хвалене, благодат за говорене и благодат за четене и благодат за служение и благодат за слушане. Но най-вече дай ни благодат за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдеме глупави слушатели, които слушат и нищо не изпълняват. И така ще дойде време, ще се разклати земята и къщите ни ще изпопадат, а ония, които са изпълнявали Словото Ти, ще устоят на всички бури. И затова те молиме, Господи, помогни ни да не бъдеме забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Словото Ти. Господи, помилвай ни, мини сега от ръка, от глава на глава и от сърце на сърце, Души Святи, и докосни ни с силата на изцелението в Исусовото име. Помилвай ни, благослови ни, изцели ни, укрепи ни, утвърди ни във вярата, слава Тебе. Амин. Господи, помилвай нашите роднини, нашите приятели и нашите врагове.
Помилвай ги, Господи, и спаси България. И това земетресение, което преди малко разклати земята, не е случайно. За да се опомним и да се събудиме, че на празниците си ни предупредил чрез пророк Осия, че вместо благословения и празнуване и радост ще бъдат скърби и страдания. И затова ние те молиме, смили се за нас, прости многото ни грехове и защити България от катастрофално земетресение. Защити България от катастрофално наводнение. Опази градовете по Дунава, Видин, Лом, Силистра и други, Никопол, които са по Дунава, да няма наводнение. Господи, смили се за страната ни и народа ни. Благослови ни, помилвай ни, Господи. Благослови домовете ни, благослови роднините ни, братя, сестри, синове, дъщери, внуци, бащи, майки, баби, дядовци. Господи, благослови всичките ни роднини. Слава да бъде ни. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Опази страната ни, народа ни. Благодарим Ти за това, Господи. Предупреждение, с което ни предупреждаваш, да се смиряваме и да не видиме глави, че ние сме дали на народите писменост или други неща и да се хвалиме с тия неща. Господи, ние те молиме наистина, този народ да дойде просвета върху този народ. Но не фалшива и лъжлива просвета, но истинска, християнска просвета, която учи хората на добродетели, води ги в светлината и извади народа ни от мрачната сянка на атеизма и на безбожието и доведи този народ, Господи, до истината на Христовото Евангелие. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Поклон на името Ти, Свята Тройце! Слава Тебе! Слава Тебе, алилуя! Амин! Така. Няколко видения. Може да седнете, няколко видения има. За Илия, който е болен от анорексия, значи виждам един черен маркуч, който е усукан, но се движи. Не знам какво ще рече. Дай Боже да се възстанови. Сигурно имате. Върви, народе, възродени. Петре. Да, а имаме. За земетресение. От Бога и не е Бога, виждам как, не знам къде, земята като разворана, отваря се, цял Бог потъва, остава до некъде, а други Бог, което потъват и земята затваря отгоре. И затваря отгоре. Когато се моли за България, чувам песента Стани, стани, онак балкански, от съм дълбок се събуди. Ами вчера го я пеяха тая на стадиона. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди. Събуди се, българино, събуди се. Виждаш, че какво става по целия свят. Бедствие едно след друго. Да, кажи. Аз преди няколко дни съсквах с малко звучите. Ама не чувам аз, малко по-силно, а вие мълчете. Преди няколко дни съсквах вечерта късно с мама и докато съсквахме изведнъж нещо ми каза, че ще има земетресение. И аз много се оплаших от това и го казах на мама, обаче мама ми повярва и каза, да, да, не се случва така земетресенията. Еми, Господ предупреждава, обаче хората ха-ха-ха, хи-хи-хи. И сега това, ако го кажа, сега ще кажете, ми то понеже има земетресе и сега на брат Христо му се даде това. Бог предупреждава, но нема кой да слуша. Предупреждава един път, втори път, трети път. Хората се присмиват и се подиграват. Ама ние сме длъжни да се молиме Господ да ни опази. Да ни опази, защото за Него колко е да духне върху земята и тя да се разлюле. Това е. Така, готови ли сте? Върви, народе, възроден. Още ги раздавам.
Сега правят се опити, различни влияния, нали, да ни откъснат от славяните. Ние сме тракийци, ние не сме славяни, ние сме не знам какви хунори, не знам какви си, само и само да не сме славяни, за да не сме братовчеди с чехи, поляци, руснаци, украинци и така нататък. Не обръщайте внимание на тия вношения. Не са от Бога. Ние знаете ли какви сме? Християни! Ние сме от рода на Господ Исус Христос. От Давидовото поколение, от Авраам, Исак, Яков. По вяра. По вяра сме от този род. А всички християни, които са славяни, траки, хунори, хуни, печенеги, какви ще да са, са наши братя. Не се настройвайте враждебно, това не е от Бога. Това, което се води политика там по телевизия, радио, ние сега сме хонори, ние сме траки, ние, бе, какви сме ние, бе? Какви сме ние? Какви сме ние? Грешници! Това сме българите, грешници! Само и само нещо да сме по-високо от другите. И какво сме по-високо от другите? По-високо сме. Вижте какъв е националният герой на България. Нали, там един по пътя ме питаше, какъв е националният герой? Васил Левски, не, не, друг, който народа много го обича. Знаете кой е националният герой? Хитър Петър. Хитър Петър. Не умният Петър, не великият Петър, а Хитър Петър. Колко бил хитър? Некаква далавера да направи Хитър Петър. Какво имаме нужда от покаяние? Но ще славиме Бога за това, че и ще благодарим, че прати
двамата братя, Кирил и Методи, сега Константин, Кирил философ. Какъв философ? Това са измислици. Философ ли е, понеже той е завършил философия? Мисионер. Мисионер! Мисионер Кирил. Ходил при татарите, ходил при... Кои беха там? Езичници, при мюсулмани разнасяла Евангелието, макар че да не е имал добър успех, не знаеме, но въпреки това е имали успех. И е раз... това Евангелие, каква е задачата на написването на кирилицата? Каква е задачата? Да се преведе Евангелието, да се преведе Библията. А сега по телевизията професори, директори, не знам какво е. Това е политическа поръчка, това е не знам какво е, не знам какво е. Това е заповед от Бога. Това Бог е решил тия народи да дойде Евангелието до тях на български език, на славянски език, ама другите станали там католици. Какво като са католици? Станали са християни. Какво като са католици? Ето Димчо, тука ли са? Бехме в Чехия, 7500 души в една зала, нали, евангелски християни, там на този, на Бонке, заместника беше дошъл, проповядват, както идея, ние не одобряваме скачаните пляскането, но се проповядва Евангелие на тоя славянски език, на моравски език, на чешки език, на славянски език. И благодариме на тия човечи, благодариме на цар Борис, макар че го оплюват, църквата го е канонизирана, защото е извършил големо дело. Насила ги бил направил християни. Насила ли ги е направил християни? Колко беха? 3500 свещеници, учители е подготвил Климент Охридски. 3500 души и ги е пръснал по цяла България. Какви са тия 3000? Мисионери на Евангелието. Занести се Евангелието. Слушах една проповед, Гаврил Цветанов, на времето. Говорят българите сме, винаги сме били безбожен народ. И аз го чувам от хора, християни. Ние винаги сме били безбожен народ. Ние винаги сме били безбожен народ. Не знам коя година имало панаир на книгата в Солон. И там са сключвали договори да се напечатат библии на френски, на български, там библейското дружество е сключило договори. Сърбите са сключили договор да се напечатат 7000 библии. Сърбите, а българите 700 000 библии. И тия 700 000 библии са пръснати из България. И аз ви говоря, влезнах в дома на генерал Димитров, на етажерката една дебела книга и я отворих библия. Библия! И питам, че е тази книга, може да ми дадете да я прочета. Майка му се усмихне и вика, ми, щом те е сърце потеглило земя. Тия библии са пръснати из България. И не е верното, българския народ винаги е бил атеистичен. Това са комунистически лъжи. Комунистически лъжи. И по-старите хора знаят какво е било. Какво аз знам. Имаше ли празник? Неделя. Неделя, празник. Моя дедо каже, никаква работа и добитъка трябва да почива. Не само вие, но и добитъка. Да се изкъпате, да се очистите там и в неделя църквата до вратата, православната църква. Горе пълно. Църква да беше пълна. Не е верно, винаги българския народ е бил атеистичен. Атеизъма си проби път и сега. Защо? Защото не сме били от мъдрите българи, които да четеме Словото и да го изпълняваме. Сега някои говорят, чух това като информация, ми казвам, че 2015 година свършва робството на българите, 70 години атеизъм. От 44-та до 14-та година. И от 2015-та започва свободата
и разпространението на Евангелието, небето е отворено за българи. Сега българин, който призова името Господне и извика милост Господи, Господ ще го помил. И ние за това и ще говорим. Сега ние се забавихме, извиняваме се, че имаше хора, за които трябваше да се молиме и затова направо минавам към четене на четвърта глава от Евангелието според Лука. А Исус, пълен със Святия Дух, когато се върна от Йордан, бе воден от Духа из пустинята 40 дни, където беше изкушаван от дявол. И не яде нищо през тези дни, и като се изпълниха те, той огладня. И дяволът му каза: ако си Божий син, заповядай на този камък да стане хляб. А Исус отговори: писано е, не само с хляб ще живее човек, но с всяко Божие слово. Тогава, като го въведе на висока планина, на високо и му показа всичките царства на Вселената в един миг време, дяволът му рече: на тебе ще дам всичката власт и слава на тия царства, защото на мене е предадена и аз я давам на когото искам. И тъй, ако ми се поклониш, всичко ще бъде твое. А Исус в отговор му каза: писано е, на Господа твоя Бог да се поклониш и само на Него да служиш. Тогава го заведе в Йерусалим, постави го на крилото на храма и му рече: ако си Божий син, хвърли се от тука долу, защото е писано, ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят и на ръце ще те вдигат, да не би да удариш о камък ногата си. А Исус в отговор му рече: казано е, да не изпитваш Господа твоя Бог. И като изчерпа всяко изкушение, дявола се оттегли от него до някое време. Амин. След това ще продължим другата част от тая глава. Ще говорим само за изкушението. Има много в този превод. Духа е написан с главна буква и се разбира кой е развеждал Исус из пустинята, защото някой проповядва, че дявола го е водил из пустинята. Заведен от Духа, за да бъде изпитан. И ние много пъти сме говорили за изпитание. Какво е това изпитание? Всеки, ето сега, учениците полагат изпити, явяват се на изпити, на матура, други се явяват, нали, да кандидат студентски изпити и така нататък. И така, ние християните особено минаваме през много изпитания. И трябва да се учим. Да се учим и цял живот. Някой казват: абе, тая Библия не я ли прочетохте, бе? Какво стана, бе? До кога ще я четете тая Библия, не я ли прочетохте? Цял живот ще я четем. До края на живота си ще четем и ще се учим. Защото ни предстоят изпити. Когато повярвах, си събрахме в една младежка група, започнахме да се събираме, да се молиме. И тогава аз сънувах един много странен сън. Тези наши брати и сестри твърдеха, че са праведни, нали, кръстени, новородени, нали, ние гледахме на те като на светци. Обаче аз сънувах, че сме ученици, тая група. Ученици и близо учителя. Учителя беше с странни очи. Неговите очи беха като прожектори, като фаровете на автомобилите, на дълги светлини, когато светят като прожектори. Той застана на катедрата, дигна един брат и му каза: вярваш ли? Вярвам. Искаш ли да влезеш в небесното царство? Искам. Искаш, ама крадеш. Небето няма крадци. Ако искаш да влезеш в небесното царство, веднага
спри да крадеш. Дига други. Искаш ли да влезеш в небесното царство? Искам. Искаш да ме лъжиш. Писано е. Оние, които обичат лъжата и лъжат, няма да влезат в небесното царство. Дига там едно момиче, то се набеде, сви се. Искаш ли да влезеш в небесното царство? Искам. Искаш, но блудстваш. Блудници и прелюбодеи няма в небесното царство. Да спреш. И аз трепера и идва ред на мен, да ме вдигне. Вдигаме мен и аз трепера от страх. И той ми казва, а ти продължавай да се учиш, защото ти предстоят много изпити. И ми зададе един въпрос, който аз не разбрах, нали, не можех не само да отговоря, но и не разбрах и въпроса. Виждаш ли колко знаеш? Нищо не знаеш. А ние сме със самочувствие, че много знаем, много разбираме. Отидах при първия брат и му казвам, брате, така и така. Абе, верно е, вика, работиме на сточна гара и стоварваме, вика, там, нали, вагони с захар, с оливия и вечерно време си вземе по една бутилка оливия, по 2-3 пакета захар и това не е кражба, вика, ние си го вземем от държавата. И човека си ходи на църква, пее, слави Бога и вика, че е кръстен със Святия Дух и нема проблеми и мое сигурно, небето мое сигурно. Другия му казвам, той беше, имаше една група там, освен нали, неговата приятелка, те се ожениха, после имат две деца, благословени са. Абе вика, виждам, че той има видение, он е, има видение и аз реших и аз да имам видение. И като стане некои да казва видения, аз се сета за нещо, което обичах да чета такива не криминални, ами фантастика. И от тия фантастични нали, книги, некоя сцена си сета и си казва, аз па виждам еди какво си те, слава на Бог. Обаче, какво става с него? С тия негови видения започна да припада. Получи епилептичен припадък. И за това ми се даде това откровение. Спираш с твоите видения и с твоите измислици. Ако виждаш нещо във видение, го казва, виждам това. Ако сънуваш сън, разкажи го като сън. Но не прибавяй, не отнемай, не прибавяй и не си измисляй видения. Не си измисляй видения. И така той призна, че е верно. Стигнах до момичето, тя беше много красиво момиче, ожени се в чужбина, да е жива и здрава. Но когато й казах, тя каза, не е верно. И тогава Святия Дух ми продиктува и каза, попитай какво е правила през лятото в царевицата. И аз се попитах и тя излезна, удари вратата и си излезна. По-добре е да ни изобличава Господ, защото ще се събудиме в пада. Не може да крадеме по бутилка, оливия, по захар, по други работи, ние сме си, нали, ние си имаме Святия Дух, ние. Вие имате, Господ го дава, излива духа си на всяка твар. Ама ние, това закона е Стария Завет. Какво е Стария Завет? Да лъжем, да крадем, да убиваме, да... Какво да правим? Стария Завет. Наистина, Новия Завет сме освободени от духа на кражбата, от духа, който действа в лъжата, от духа на лъжата и така нататък. Но християните трябва да внимаваме на живота. Да внимаваме на живота си. Какво е това? Изпити. Изпити в живота ни. Какво му каза дявола на Исус, като огладня? Направи тия камъни на хлябове, ще нахраниш себе си и ще нахраниш и народа. Представате ли си един такъв президент да дойде на България и да почне от камъните да прави хлябове? Народа веднага ще тръгне по него и ще направим рай на земята. Ядане и пиене без пари, няма да работиме, ще лежиме и ще ядеме.
Такова царство искат някои хора. Точно такова царство искат. Да не работят, но да живеят царски. Или както народа казва, да си живеят като Симеончо. Обаче Господ не иска такова царство. Той каза, с пот и труд ще си изкараш прехрана. Владей земята и я пази. И пази земята. Тук дявола, вярвате ли, че на него е дадено цялата земя и всички царства? Аз не го вярвам. Той е излъгал. Той е лъжец. Човека му го даде. Човека е даден. Човека е за нещата. Той е даден властта. Разбрахте ли? Тази земя е дадена на Адам и Ева, не на дявола. А той каза, на мен е даден. Ама той я купи от Адам, Адам я продаде. Адам и Ева я продадаха земята, като съгласиха се да служат на дявола. Съгласиха се да служат на дявола. И от тогава човечеството се опитва да прави рай с помощта на дявола. Рай с помощта на революции. Вие знаете какви и сега спорят, нали? С мене спорят някои хора, казват, хвалят, нали? Трябваше да дойде на Октябрийската революция, трябваше това. Вика, ей, човече, знаеш ли колко народ е загинал? 62 ли беха милиона, генерал Лебед го каза в Съветския съюз на една Октябрийска революция и след това загина наскоро, след това при вертолетна катастрофа. 62 милиона са избити в бившия Съветски съюз. 70 милиона са избити в Китай от тия революции. И дявола предлага точно това. Ще ви дам царствата. И когато агитират, аз съм свидетел на такива агитатори, като вземете властта, като вземете властта, всичко е ваше. Всичко е ваше, това е ваше. Дали материално, ама дали е тяхно. Всичко е Божие, нищо не отнасяме от тая земя. Нищо, една стотинка, една прашинка не може да отнесем от тая земя. Всичко е Божие. Какво отговори Исус? Не само с хляб ще живее човек. Не само с хляб, но и всяко Божие Слово. Но Божието Слово, за съжаление, го няма там в Народното събрание. Може някой да носат Библии, като Костов, той носеше Библията, но си прави какво си иска. И други, но Божието Слово трябва да бъде президентството, Министерският съвет, Народното събрание, Съдебната палата и тогава нещата ще върват. Тогава, господа депутати, тогава нещата ще тръгнат, защото няма само с хляб да живее човек. И ония народи, които се съобразяват Божието Слово, са благословени. Са благословени и целият народ е благословен поради един мъдър управник. Показа му за един миг царствата и красотите на целия свят. Това ще бъде, ако ми се поклониш. Едно поклонение. Една сестра постави въпрос, Здравка, за поклонението и за уважението. Ще го разгледаме, може би, следващия път, нали, тогава са въпроси и отговори. Поклонение. Кое е поклонение, кое е почитане и кое е уважение? Има разлика между поклонение и почит и уважение. Има заповед да почитаме. Такава е заповедта. Почитай баща си и майка си да ти е добре и да живееш дълго на земята. Това не е поклонение, това е почет. Да почиташ баща си и майка. Заповед от Бога да почиташ. Сега много хора считат, че поклонение е това, което се покланяш. Нали, така се наведеш и се поклониш. Това е поклон. Хората така се поздравявали. Близки изток, като се срещнат и се покланят. Исус Христос дава примери за поклонение. На един заемодавец имаше двама длъжници, един му дължеше, не помня, 100 хиляди таланта ли беха, другия му дължеше 100 динара. И понеже не можаха да платят, нали, той, дето му дължеше малко, а той е пример, може би друг пример за
неблагодарния заемо такъв длъжник, отиде и се примоли на господаря, на цара и той го съжали и му прости дълга. И като излезна вънга, срещна брат си за 100 динара, пана го за гушата и го предаде на съдята. И цар е научи и вика, хвърлете го в мъчната тъмница, докато си плати последния квадрат. Но този заемодавец отиде и се кланаше, покланаше се на цара, прости ми, имай милост към мене и така нататък. Това не е поклонение, което ние ще говорим следващия път. Така че човек може да се поклони и да целуне, и да обича, и да почита роднини, близки, почитайте се едни и други, поздравяйте се свята целувка, това са заповеди от Господа, почитайте се едни и други, уважавайте се едни и други. Но какво значи да се поклониш на един човек? Покланаш ми се на мене, когато аз говоря нещо, което не е верно, не е библейско, и ти, за да не ме обидиш поради, какво беше, неудобството, ти се съгласяваш с мен. А щом се съгласяваш с мене против убеждението ти, ти ми се кланеш. Ти ми се кланеш. И затова дявола използва хората да ги накара да се кланят едни на други, да в крайна сметка да се поклонят на лъжата. Това поклонение, то е страх, вие може би сте по-млади някои от вас, но старите знаят, когато имаше събрания в заводите, какво ставаше? Партийният секретар става и почва да плеска и да вика Сталин. И целият завод плеска и вика Сталин. Сталин, Сталин, Сталин. Докато не спре партийният секретар, който спре да плеска или не плеска, го забелезват и после го викат и го преследват. И имаше, нали, може и виц да е, па може и истина да е. Варна беше град Сталин и един партиен секретар заспал и кондуктора му вика, айде, край на гара Сталин. И той скача в това и почва да вика, Сталин, Сталин. Това е поклонение, поклонение на духа на Антихриста. И които сме го правили, трябва да се покаем. И аз съм го правил, заедно с другите. Плескал съм там, съм бил сигурно 16-17 годишен. И по-късно се оказа, че това е култ. Култ значи издигнате в идол. И сега, ако има такива идоли може да бъдат футболист, някакъв спортист и народа след него върви и вика и го издигат в облаците и крещат. И това е поклонение. Това е от гръцката митология. Нали? Те там са имали, оттам са и тия олимпийски игри и кои народа лети. И сега какво като стане олимпийски шампион? Ей, олимпийски шампион. Ето, вие чухте тая жена, тя отиде ли си? Дето внучката й. Нали? Медали има. Медали от това бойно изкуство. Обаче сега умира това дете. Ей, медалите, каква полза има? Каква полза? Какви са тия медали? Това са източни религии, това са лъжливи учения. Това е поклонение на духа на Антихриста. А резултата е такъв от това поклонение на духа на Антихриста. Това е дух. Ходят при психиатрите, дават им лекарца, търчат ги, никакъв резултат, няма и да има резултат, защото дух с хапчета не излиза. Това е демонна анорекция, който е обхванал, ето днеска се молим за 4-5 момичета и един мъж от анорекция. И това е поради поклонението на духа на Антихриста. И когато ние говорим тия неща, това е физкултура и наши хора, християни, се препират с мене и казват, и искат да ми докажат, както един брат тук казва, брат Петре, те искат да ти докажат, че всичко това, което ти говориш, и ти го знаеш, те го знаят абсолютно всичко и мъничко повече от тебе. И това мъничко повече от тебе е, че йогите
не е окултно учение, че то е гимнастика. Че тия бойни изкуства са за защита. Каква защита? Нали? Първ трябва да го съкатиш и да му чупиш главата. Каква защита? Ако не си пръв, той ще те удари. Каква защита? Какво ме убеждават? И резултатите ги виждаме. Резултатите ги виждаме. И защо са такива резултати? Защото не издържаме изпита. Не сме си издържали изпита. Не сме си издържали изпита. Какъв е нашия изпит? На Господа своя Бог само да се покланаш и не му да служиш. Защото много хора не се кланят. Само на Господа се кланят. Но с ръцете си и главите си служат на Духа на Антихриста. Служат на Духа на Антихриста. Един продава книги на Плиска и там наредил книгите Ванга, Черна, Бела магия и така нататък. И го пие, християнин ли сте? Да, ми казвам, аз съм християнин. Аз съм православен християнин. Ама вярвате ли Бога? Вярвам. Ако му служите? Как бе на Бога служа? Ами ти продаваш, вика, Ванга, тия Черна, Бела магия, тия на какво беше там, основи на окултизъм. Ама не трябва ли ги продавам? Ами щом ги продаваш, ти служиш на Антихриста. Ти служиш на Антихриста, бе, човек. Дай си адреса. Дадох му адреса, дойде у нас, говорихме. Върнал ги там в печатарския комбинат, какъв беше, там да има книгите. Връща ги и казва, не искам тия книги да ги продавам. И те му казали, не може. Не може. Ако продаваш тия, и тия ще продаваш. И вика, какво да правя, брат? Какво да правя сега? Еми, не знам какво ще правиш. Ама тук пише и не му само да послужиш. А ти сега служиш на Христос, продаваш християнска литература, продаваш и дяволска литература. Разбирате ли ме или не ме разбирате? И този човек каза, не мога да се откажа. Ще продавам и книгите на Ванга, Бела и Черна магия. Аз не мога да му забрана, но повече не ми се обади, не се появи и отиде да продава. И затова ви казвам, кому служите? Кому служите? Веднъж не злорадствам, защото хората си мислят, че като ги казвам тия. Казвам ги да се опомнат някои хора да видят къде са били и какво са правили. Една нощ сънувам, иди на Бачо Киро и застани горе на това, качи се на балкона. Ще дойде един пастир от провинцията и ще почне да проповядва. И когато започне да проповядва, ти застани там на стълбите. И го попитай. Питам те в името на Отца, Сина и Светия Дух, кому служиш? На Христос или на Антихриста? А той беше човек, който проповядваше много силно за Божията любов, така, нали? Когато отидах там и застанах на стълбите, той замлъкна. Онемя. Не може да говори. И тогава покойният брат Зарев му казва, айде бе брат, какво става бе? Нали минават една, две, три, пет минути. Ма вика, изчезна ми мисълта, вика, нямам мисъл. Нямам мисъл. Обаче аз не си изпълних задължението. Аз се стреснах и се очудих, че всичко това се изпълнява. Обаче слезнах долу, като слезнах долу, вече успях, той слезна от дамона, да го попитам, кому служиш? Той се развика срещу мене, ти ли бе, ти ли ще ми говориш, бе, аз те знам тебе, ти ходиш при баптистите, ти ходиш в Божия църква, ти шариш насама там, като такава скитаща звезда си. Абе, аз не те питам какъв съм, що съм. Ти кому стоиш, бе, човек? Това време дойде брат Зарев и казва, не е такъв човек, моля ти се, не се занимавай с него. Той не е такъв човек. След около един месец той човек си премина. Но преди да си отиде, аз сънувах сън. Че го виждам на спирката, заедно с още един пастир. И чувам глас от небето. Първия,
служи на Държавна сигурност. А втория ви предава в доброволния отряд. А третия ви предава в партията. И аз отидах, казах им, те не приеха, казаха, че не е вярно. Единият каза, не е точно така, брат Петю. А третия каза, вярно е. Преди известно време ме приеха в партията и ми поставиха партийно поръчение да те следа, да вървя с теб, да се сприятеля и да докладвам къде какво говориш. Той е още жив, а ония двамата си заминаха след един месец, като казаха, че не е вярно. Защо? Знаете ли защо стана така с тех, а той е оцелял? Защото Святия Дух казва нещо и човека казва не е вярно и прави Бога лъжец и Боя му е сигурен. И Боя му е сигурен. Затова не ме питайте, питат ме какво ще каже Господ за това и това. И като каже Господ, вие кажете не е вярно и правите Бога лъжец и шамара ви е сигурен. Не ме питайте. И така ние сме подложени на изпитания всеки ден. Кому служим? С думите си, с поведението си, с делата си. Кому служиме? На Христос или на Антихриста? Помагаме ли да се възстанови Божието царство на земята или пречим? Много хора пречат, макар че се наричат себе си християни. И така трябва да сме наясно ние християните. Сатана иска да направи рай на земята и той рай се прави чрез революции. Той иска и ще даде власт, ще се изпълни писанието, ние не може да го променим. Исус казва, аз дойдох в името на Отца, вие не ме приехте. Друг ще дойде в своя име, него ще го приеме. Кой е той друг? Всеки лъже пророк и в крайна сметка и личността Антихрист. Той ще дойде в своя име и те ще го приемат. И той ще каже, установявам рай на земята. И той рай се е подготвя. Чао. Той рай се подготвя. Вижте какви огромни молове се строят. Строят се молове и утре ще кажат, дай си ръката, да ти сложим печата тук, за да можеш да влизаш в моловете. Ще сложат контрол на банките, пари няма да има, влизаш там и си взимаш какво ти трябва. Рай, готов рай на земята. Който обаче няма този знак, няма да може ни да купи, ни да продаде. И какво ще правим ние тогава? Какво ще правим ние християните? И сега някой казва, ми ще се молим, и вика това време да се мине, да отиде на тамта, ние да не участваме. Нас да не ни хване. Ами ще има ли изпит? Ами ще има. И какво пише в Откровение? Който му се поклони, ще му сложи печата. Който не му се поклони, няма да му сложи печата. Който му се поклони. Обаче след това, какво казва в следващата глава, там, ако не се лъжа, 13 и 14 глава Откровение. А които му се поклонят, ще пият от чашата на Божия гняв. Ще пият от чашата на Божия гняв. Които му се поклонят, или приемат печата, или числото. Той сега има такива, гледам ги, коли 666. И той е приел печата. И сега му върви. И утре, какво ще се случи с него, ще пие от чашата на Божия гняв. И затова нека да сме готови, защото на моята сестра Зети казал, аз ще се съгласа да ми сложи печата, а път ще си вярвам в Исус. Еми ти ще се съгласиш, ама вече няма да можеш да вярваш. Защото в теб ще влезе духа на Антихриста. Духа на Антихриста. И затова говориме, не дейте да говорите за Ванга, нали, мои братя, сестри, стига става Ванга.
Продължавам да го казвам, да чуе целият свят. На сън, сънувах сън, че Исус Христос говори и казва, между мен и Ванга нема нищо общо. Това са две съвсем противоположни неща. Съвсем противоположни. На атеистите, на антихристите и на терористите Ванга не им пречи, но аз им преча. Това са думи на Христос. На Господ Исус Христос. Ванга не им пречи на атеистите. Исус им пречи. На терористите. Ванга не им пречи. Исус им пречи. Какво им пречи? Пречи им, защото ги предупреждават, че ще горят в ада. Че за всяка капка кръв ще отговарят. Гледам по телевизията снайперисти, снайперисти. Големите, какво значи снайперисти да рекламираш убийци? Какво значи снайперисти? Убийци! Това са снайперистите. Ние сме на изпит. Скъпи брати и сестри, трябва да внимаваме какво вършиме и кому служиме. Само на Него да послужиш. Какво направи след това? Заведе го на крилото на храма и му казва: хвърли се от тук долу. Ще заповяда на ангелите си, на тебе да те пазят. Цитира 90-та или 91-та в евангелския превод, 91-и псалом. Тия стихове, но едни ги цитира, другите ги запазва, не ги казва. Така дявола взима части от евангелието, това, което му харесва, другото, дето го изобличава, не го цитира. Ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят. И на ръце ще те вдигат, да не би да удариш о камък ногата си. А Исус в отговор му рече, казано е да не изпитваш Господа твоя Бог. Да не изпитваш Господа твоя Бог. Нали тук е пропуснал, ще заповяда на ангелите си, за тебе да те пазят във всичките твои пътища. Във всички твои пътища го е прескочил лукавия. И на ръце да те вдигат, да не би да удариш о камък ногата си. Какво искаше с това да направи? Исус да скочи от крилото на храма, когато е Пасхата, да речеме, долу е пълно с народ. Исус скача и идва от небето и хората, нали, ще кажат, ето го, Исус идва от небето, приемаме го за Месия, нали, а пък Сатана ще му даде власт и така нататък. И какво правят тия, какъв беше Копър Филд? Какво прави той? Лети във въздух. Само че е дошъл тук в НДК-то и някои младежи обикали на НДК-то и викали, Сатана, махай се от България. И той се опитал да хвърчи, ама нищо не става. Идва, какъв беше, Кашпировски, да прави разни чудеса. Пак тия младежи обикалят НДК-то, Господи, смамри дявола да не може Кашпировски нищо да направи. И той се ядосал, не направил, нищо не познал. Скарал се там на една жена. Защо си довела детето, майка му къде е? Тя вика, аз съм майка му. Как така ти си майка му? Ами аз съм майка му. И още други неща такива се изложил, вземал си чапка да и Кашпировски си замин. Чудеса! Да правим чудеса! Ама какви чудеса? Правеше ли Симон в... Магьосника чудеса. И целият народ какво правеше? Смайваше. Народът се смайваше. Сега, чета там в една книга, някакъв руснак пише, че дявол не можел да направи никакво чудо. Еми как да не може? Е тия в Египет, кой прави чудесата? Кой прави? Моисей фърли тоягата и ония фърлиха тоягите и те станаха на змии. Прави чудеса дявол, но какви са неговите чудеса? Да смайва хората. Да смайва хората. А нещо магьосника Симон да е казал, покайте се, повярвайте в Бога.
казали? Такива чудотворци водят ли? Водят ли слушателите или зрителите към Исус Христос? Казват ли им те, че Исус Христос е техен спасител? Не им казват. Прославят себе си. Така че той върши чудеса, прави чудеса. И искаше Исус да почне да прави такива чудеса и да смайва хора. Но, какво отговори Исус? Да не изпитваш Господа твоя Бог. Дали ще стане това чудо в името на Бога? И ние понякога може да изпаднем в същото състояние и да изпитваме Бога и да си получим шамари. Вие сте чули за тия деца, сте чели, аз съм ви казвал, две момичета, като прочели там, че апостол Петър ходи по водата и имало предошла река там и те тръгнали двете да ходят по водата. Господи, в името на Исус тръгваме по водата. Тръгват по водата и се удавиха. И питат там сега пастира, защо се удавиха? Ама Исус каза ли им да ходят по водата? Не, те какво направиха? Изпитаха Бог. И загинах. И такива герои има, особено по-младите. Аз това ще направя, аз онова ще направя. Аз онова ще направя. Един от тях е бил Петромир, ела дяволе да се разберем с тебе. И така закъса, че си съсипа живота. И съсипа живота на родителите си. И така, да не изпитваш Господа, твоя Бог, а да се смиряваш пред Бога, да се смиряваме пред Бога. Какво правеха тия, които викаха на Исус, когато беше на кръста? Какво правеха? Правеха. Ако си син Божий, слез от кръста. Дори разбойника, един от разбойниците на кръста, ако си син Божий, слез от кръста, спаси себе си и нас. Спаси себе си и нас. Той изобщо не им обърна внимание. По този начин, ако означава да изпитваш Бога. Ако Бог може, нека да изцели еди кой си. Няма да го изцели. Бог може, разбира. Ако той, който е болен, каже, милост Господи, грешен съм, помилвай ме, стори милост над мене и цели ме. Но ако му кажеш, ако си син Божий Исус и цели ме, няма да стане. Няма да стане. И аз съм свидетел на много хора, които казват тако. Изпитват Бога и нищо не се получава и децата им си заминават. Ако Бог може да изцери сина ми, аз ще повярвам в него. Един офицер там. Сина му беше много известен хирург от клиниката на Чирков. Ако Бог го изцери, аз ще стана християнин. Нема ако бе, не можеш да изпитваш Бога. Кой си ти бе? Полковник, какво като си полковник? Кой си, какъв си? Ще изпитваш Бога, ако? Нема ако? Защо Бог не прави това и онова? Нема защо, Бог задава въпросите. Ти трябва да се смиряваш. Но атеистите питат, защо Бог не направи това, защо не направи онова? Защото, ако бяхте много умни, нямаше да питате защо. Затова и ние да внимаваме какво правиме, защото тия изпити идват в нашия живот. Ще дойдат в нашия живот. И ще ти кажат хората, абе, един компромис, няма проблем, бе. Живота се гради на компромиси. Един компромис ще направиш. След това ще направиш още един компромис и след това тръгваш и лукавият те повежда и оди, после се оправя и се спасявай. Вземи малко наркотици, разкрепости се, това е думата на антихристите, които лъжат младежите. Абе, разкрепостете се, бе, бъдете разкрепостени, бе, младежи. Абе, опитайте алкохола, бе, абе, опитайте цигарите, бе, опитайте наркотиците, няма проблем, бе, бъдете свободни, бе, разкрепостете се. И какво представлява това разкрепостяване? Поробяване, поробване. И питай ги после тия наркомани и алкохолици, как се чувстват? Чувстват се роби.
Роби, защо? Защото не са издържали тук на един малък изпит на Божието Слово. Който върши грях, какво става? Става роб на греха. Става роб на греха. А нас не ни е призвал Господ да бъдем роби, а да бъдем синове. А ако искаме да бъдем синове, трябва да устоиме на тия изпитания. Християните ни очакват изпитания. И ето аз някои изпити съм ги издържал, някои може да съм се провалял. Но много изпити ми дойдоха в живота. Много изпити имах след този сън. Ще ти изпратиме 4 години в западна страна, сервизен техник, ще си купиш апартамент, ще си купиш кола, вила и така нататък, но трябва да станеш член на партия. Искаш ли да те направим кмет на Долно Камарци? Какво трябва да правя? Да обещаваш. Какво да обещавам? Всичко. Какво всичко, бе? Абе, какво ти дойде на ум, обещаваш, викам. Обещаваш. Е, добре да я обещавам и после викам, като не го изпълна. Не изпълна ти обещания. И хората дойдат при мен и кажа, абе, ти обеща преди изборите това, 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 това. А сега? Сега какво? Нищо не изпълни. И те ме гледат и се смеят. И викат, ама не се ли сещаш, какво ще правиш, бе? Ами какво да правя? Ма пак обещаваш, вика, бе. Пак обещаваш. Не бой, бе, чичо, бе, бабо, не бой се, бе, ще стане, бе. Може сега да не стане, а после ще стане. Обещаваш и имаш проблеми. Какво значи да обещаваш без да изпълняваш? Да лъжеш. Да лъжеш народа. А ония, които лъжат и обичат да лъжат, няма да влезнат в небесното царство. И ония християни, които тичат да стават депутати и обещават и лъжат, нека да се опомнат и да се свестат. Нека се опомнат и да се свестат. Да лъжиш. Идва Степан ли беше, Гайдарски. Брат Петре, ние те слушаме в Канада. Много хубаво проповядваш. Плащаме ти пътни, дневни, квартирни, плащаме ти заплата, идваш да проповядаш в Канада, аз ще те вода от църква на църква. От църква на църква и ще обиколиме Канада. И като обиколим Канада, ще минеме в Съединените щати и там да проповядваш. Какво трябва да правя? Какво трябва да проповядвам? Трябва да проповядваш против католиците и против православните. Е, няма да стане. Защо бе? Какво толкова пречи бе? Те са идолопоклонници, папата е антихрист, то е това. Няма да стане. Защо? Ами защото няма да стане. Как се проповядвам против бе? Аз съм призован да проповядвам Евангелието, не да проповядвам против той и против он. Какво е това? Църковна политика. Църковна политика. И вие, които проповядвате против евангелските християни и ги наричате секти, и вие, които проповядате против православните, ги наричате идолопоклонници. Занимавате се с църковна политика и ще ядете бой. И ще види и после питате, защо бе, Господи? Аз защищавах най-правата църква. Аз бех за най-правата истина. Каква е истината? Каква е истината, която проповядва Евангелието? Каква? Обичай враговете си! Прави добро на ония, които те мразят. Това е истината на Евангелието. Обичай ги. Как ще ги обичаш и ще говориш против тех? Как ще ги обичаш? Обичай ги и тогава любовта, някой ако не се лъжа, лъженият Августин беше казал, много хора се пазат да не отмъщават. Да не си отмъщават, защото писанието казва, не си отмъщавай възлюблени, защото отмъщени. Не си отмъщавайте възлюблени, защото отмъщението е мое. Но той казва, блажен Августин, ако обичаш хората така, както Бог заповядва, да обичаме и враговете си, и обичаш хората,
Самата любов няма да ти позволи да отмъстиш. Няма да ти позволи. Разбирате ли какво прави любовта? Защото любовта е Бог. И ти ако обичаш някой човек, не можеш да му отмъстиш. Не можеш. И враг да ти е, любовта ще ти каже, ще се радваш ли този човек да гори в ада? Нема ли да бъде по-добре този човек да бъде в небето при мен? По-добре ще бъде. Ами, моли се за него. Моли се за него. Благославяй го. Но сме много далече от тия добродетели. Защо? Ма защото се проваляме на тия изпити. На тия изпити, които Исус ги е издържал. И веднага след като издържа тия изпити, какво стана? Изпълнен с духа, отиде в Галилея. Нали, някой казва, че отишъл в Назарет, но мисля, че не пише тук, че е в Назарет. Но в Галилея, пълен с духа, и започна да изцерява хората и да благовества на сиромасите и така нататък. И сега има много млади хора, които искат да благовестват, искат да служат, завършват библейски училища, завършват семинари, завършват богословски факултети, обаче не са издържали изпитите. Не са издържали изпитите. Казвам ви истината, която чувам от устата на православни свещеници. Семинарите бълват еничари. Там са ги настроили да мразят останалите българи, които не са православни. И какво е това? Те издържат ли изпита? Да обича ближния си? Еми не го издържа. Да обича врага си. Е добре, евангелските християни, врагове ли са ви? Врагове. Е тогава какво трябва да правиш? Да ги обичаш. И да се молиш за тях. Ама канона не позволява. Какъв канон не позволява? Кой канон не позволява? Думите на Исус. Обичаш ли католиците? Ама не ги обичам, защото те са католици. Еми, щом не ги обичаш, какъв християнин си? Какъв християнин си? Завършил си семинария, но не си издържал изпит. Изпита на любовта. Да обичаш ближния си, да обичаш врага си, да обичаш това, който те клевети, който те мрази, който те одумва, въпреки това да го обичаш. И тогава ще бъдеш Божие чадо. И така Сатана се оттегне от Исус, но пише до някое време. Защото след това той продължи пред цялото му служение да го изкушава и да го изпитва. Помните ли се колко пъти Исус казваше, защо ме изкушавате? Защо ме изкушавате, лицемери? Защо ме изкушавате? Идваха да го изпитат. Колко пъти беше, когато се даваме ли данък на кесар? Дайте ми една данъчна монета. Защо ме изкушавате, лицемери? Чие той е образ? На кесар. Тогава дайте кесаровото кесар и Божието Бог. И Божието Бог. А те го изкушаваха защо? За да го обвиняват. Ако кажеше, давайте, ще кажат, егове, той е човек на римляни. Ако каже, не давайте, нали, ще го наклеветат на римляните, той учи да не се дава. Даже така го наклеветиха пред Кефа. Той учи да не дава. Така ли учеше той да не дават? Божите синове да не плащат данък. Да не дават. Също той и с нас. Какво да правим с десятъка? Новия завет няма десятък. Петър Ведев учи да не се дават дарения и десятък. Казвал ли съм ви да не давате дарения? Не. Напротив, казвам ви, бъдете щедри, защото който щедро дава, щедро и ще получи. Но ви предупреждавам, десятъка ви връзва и вие отивате под закон. Това е цялата работа. Вие отивате под закон и после като не може да го изпълните и пищите, че финансите ви се сринаха. Ами ще си сринат, защото не сте го изпълнили. А като го изпълниш, трябва да го изпълняваш. А ние колко пъти говорим за това? Ако имаш една круша в двора и ти роди 100 кг, 10 кг трябва да донесеш в църквата. Ако имаш нива там и се насадил 5 кила чушки, нали, 500 грама трябва да ги донесеш тук. От всичко, що придобиеш и няма да го изпълниш. Същото е спазването на събатата, закона, също. Не може да го опазиш. 600 неща има да изпълниш. Не може да ги изпълниш. И едно от тия, които не можеш да изпълниш, е ако синът или дъщеря ти работят в събота, да ги закараш на края на града и да ги убиеш с камъни. Кой го е направил?
Нема и да го направи. Разберете го. Това го говориме, че не може, а не съм ви казал, стискайте, не давайте стотинка за Божието дело. Напротив, давайте и ще видите. Давайте и ще видите, че Господ е щедър. Ама виждаш до себе си некой там болен, нема пари за лекарство, друг не може да си оправи зъбите, друг не знам какво, не може с 100 лева, не може с 200 лева, те не му стига за ядене. Около себе си, огледайте се, помагайте за Божието дело, купете Библия, Евангелия, пръснете, раздайте, но ето тия там мирни договори, макар че некои пастири ги късат. Нека те си отговарят за това, че ги късат. Какво пише в мирния договор? Какво пише? Да се помириш с Бога. Това, което го казва апостол Павел, това, което го казва Исаи, така нататък. Помирете се с Бога. Помирете се с Бога. И така, брати и сестри, учете се, учете се, четете Божието Слово, защото като го четеме, Божия Дух и като разсъждаваме, не само го четеме като роман, и разсъждаваме върху това, което четеме, ще забелязате как Святия Дух ще почне да ви разкрива Божии тайни, ще ви разкрива неща в собствения ми живот, в собствения живот. Ето тук куцаш, тук не си направил това, ето тук и ти се откриват нещата, и ти ходиш в светлината. И ти ходиш в светлината. Една сестра ми се обажда и казва, сънувала съм. Сънувала съм, че изведнъж зрението и започва да намалява. Намалява зрението и тя ослепява. И тогава идва майка и дава нещо там и тя почва да гледа. И ме пита, какво означава този сън? И аз си казвам, отклонила си се, престанала си да четеш Библията, и си тръгнала в тъмнината. А тъмнината е омразата. А като четеш Библията, тя постоянно ще те изобличава. Не дей да мразиш този човек, не дей да мразиш оня, не дей като четеш Словото Божие. И тя казва, вярно е. Вярно е, напоследък съм намалила четенето на Словото Божие. Вярно е. А нека всеки за себе си да каже, аз намалил ли съм? Намалил ли съм четеното на Слово? Намалих ли молитвите? Тук трябва да се страха, за че съм си полегнал малко. Така е. Нали? На село, айде там в Румъния, айде тук, насам, това ме тегли, насам, оня не ме тегли и не ми остава. И съм изостанал в четенето, нали? Аз ви казах, който иска. Нали? От нова година, всяка нова година, почвам от Битие, е, там, първа глава. Ако за един месец прочетеш 100 страници, за един месец 100 страници, за 12 месеца четеш Стария Завет. И сега съм некъде на март. Изостанал съм. И вчера и онзи ден почнах да чета, нали, и макар че е Стария Завет, духа на Святия Дух е там. И той почва да действа. И те сравнява с Той с оня, с цар Давид, с еди кой си, с им и почва да действа Святия Дух. Може ли нечисти да ходиме на църква? Питат ме православни и да ядем нахор. И аз в това време чета, че цар Давид отива при свещеника и му казва, имаш ли тук да ни дадеш хляб? Знаете ли го този пример? Така, и той казва, обикновен прост хляб нямам, но имам осветен хляб, присъствените хлябове. Но от тия хлябове не трябва да яде никой, ако се е докосвал до жена. А пастирите казват, няма проблем. Има проблем. Ама жената нещо нечисто ли? Ама не е нечисто, ама самия акт е нечисто нещо. Пред Бога сте нечисти. И цар Давид казва, нито вчера, нито онзи ден между нас е имало жени. Затова взема присъствените хлябове и ги даде, той яде и даде да ядат и другите. Но свещеникът го предупреди. И това не се говори, не се предупреждава. И сега ми се обажда там един младеж и ме пита, нашия свещеник казва, нема проблем, чист не чист, можеш да участваш в Господната вечера, можеш да ядеш напора, нищо не е, напора е хляб.
Напора е хляб, който стои в алтара и е осветен. От молитвите. Това е осветен хляб. И маса православни християни, пет пари не дават, ядат си и по... Оле, болен са ви, болен си. Болен си. Вижте как подрежда святия дух. Аз го чета, он ми се обажда да ме пита от Варна. И от Бургас ли беше. А неговия свещеник, нема, бе, я не се притеснявам. Не се притеснявам. Нема проблем. Има проблем. Има проблем. И като ги четеме тия неща, виждаме, че Словото Божие е и при Давид, и при Самуил, и при този, и при онзи. И затова трябва да се чете Божието Слово. Повече. И да се разсъждава. И да се разсъждава върху това, което четем. И тогава това Слово, Духа на Евангелието ще бъде в нас. И когато дойдат изпитания, Святия Дух ще ни подскаже какво да направим. Ще ни цитира в главите ни некои стих от Писанието и ще каже, ето, сравняваш тоя стих с еди какво си и така, не бойте се. И така, като и черпа изкушенията, дявола се оттегне от него за някое време, за известно време и след това започна отново. Сега ние ще прочетем тия бележки и се молиме. Да се молиме за учениците, за студентите, за учителите, защото там има изпитания. И аз искам да кажа, тук сигурно има учители, не знам дали сте минали през тия изпитания. Програмите по биология изискват от вас да учите децата, че човек е произведен от маймуните. Че е имало една частица, която е гръмнала и са се образували галактики, светове и така нататък. Тая частица я намерили вече и се чудат учените какво да я правят частица. Ако сте учили децата, че от тая частица са се образували световете и галактиките и звездите, ако сте учили, че човек е произведен от маймуната, скъпи учители, просветители, покайте се, защото сте били лъже учители и лъже просветители. Вие сте лъгали децата, че човек е произведен от маймуните. Лъгали сте ги и продължавате да ги лъжете, защото такава била програмата. А защо е такава програмата? Защото в Министерството на просветата са се настанили антихристи. И вие казвате, няма да ходим да гласуваме утре. И те ще суят там и ще учат децата и ще вкарват децата на България под проклятие. Защото едно деце, което говори, че човек е произвел от маймуната, той е под проклятие. И ще учат децата да не се кръщават, да не се кръщават хората, да не вярват в Бога, защото това са бабини деветинини, че това само бабичките вярват и така нататък. И затова тия просветители и тия учители, които днес празнуват, да се покаят. И затова земетресение днеска беше, покайте се, опомнете се. Опомнете се какво проповядвате. И ние сме свидетели на такива учители, като отидеме, ето сега, съжалявам, сестра Цецки, но питаме тази, ето ходихме, нали, учителка. Вътре в нейни учебни пише другаря Сталин. Викаме, това ли учите децата за другаря Сталин? Нема ли какво да ги учите? Ама това е програмата такава. Такава ни е програмата. Ама програмата, сестро, покай се, отречи се, изпърли тия учебници. Мъжа и сина, ама тя е много добра, тя е много добра. Ей, молиме се и си отиде. Молиме се и си отиде. Разберете ме. Моля. Кажи. Какво може да направим с тези професори, които са агенти на държавна сигурност и не дават на децата да върват на преда? Какво не дават? Децата да върват на преда. Еми те са антихристи тия хора. Какви са тия хора? Нали аз трябваше да ви кажа нещо за Румъния. Нали? Не сме видели много нещо, но
това, което останах разочарован е, че с нас пътуваха лекари, заболекари, нали, интелигенция. И знаете ли какви бяха тия хора, които пътуваха? Един, сядаме да закосваме и се обръщаме на там заболекари. А знаеш ли какво е казала Ванга? Викам, изобщо не ме интересува какво е казала Ванга. Ти вярваш ли? Вярвам. И тя е дала много информация на... Каква информация, вика? Ма знаеш ли кой е източника на информация? След малко ме питат. Ами брат, а вие, а, коя зодия сте? Викам, аз не съм зодия, аз съм човек. Каква зодия? Ама не бе, ама какво не? Това е българската интелигенция. Зоди, брачки, гледачки и отидат на поклонение. Кво поклонение? И видяхме Румъния. Църквите са претъпкани от народ. Деца влизат на колене, застават и се молят часове. Това е Румъния. И викат, еми, Румъния ни изпреварва, ами ще ни изпревари, разбира се. И оттам отиваме в Русе и влизаме там в патриаршеска ли, каква не е, на митрополията, катедралата, две жени там в църква. Това е. Това е. България. И се сравнява с Румъния. Да не говорим, защото, нали, ние не им разбираме езика, но те си проповядват около църквите. В църквите, както е църквата, има колони. Това, което се проповядва вътре в църквата, го слуша целият квартал. Имат ли свобода на религията? Имат, а нека го направят там в Александър Невски или в Света София. Некъде да го направят да се чува отвънка. Ще дойдат да ги арестуват веднага. Това е положението, за съжаление. Ама народът си е виновен. Сега ще водите и ще гласувате пак за тях. Сега, ние четахме това. Калина се казва това момиче, което е от анорексия. Не, това е тумор в главата. Една заможна жена с къща търси чистачка без договор, 15 лева за чистене, при всяко чистене, без да се съобразява с часовете, да се обади на един кой си телефон. Човек, който има желание да чисти, има ли такъв? Някоя сестра да чисти. 15 лева на едно отиване да почисти къща. Ама не знам, може къща да е от 5 стаи и нещо друго и да... 15 лева е нищо. Танка за съвършено възстановяване и съвършено изцеление. Амин. Милост за сестра Станка. Ели, за работа и другар в живота да бъде вярващ християнин. Амин. Бойка за подходяща професионална работа. Амин. Брати и сестри, да се помолиме на Бог за Светозар, Светлана, Недялко, Магдалена, Ирена, за телесно и духовно изцеление. Амин. Но те трябва да вярват и да бъдат кръстени. Ако искат да бъдат завет с Бога, иначе ние се молиме, може да получат изцеление и на другия ден пак да се разболеят. Трябва да се кръстат. Ако вярват. Брате и сестри, да се помолиме на Бога да защити един младеж, казва се Георги, от атаките на своята майка и баба, на които е подложен, понеже е повярвал в Бога. Чете Библията, търси общуване с християни, не мога да опиша всичко, което е атаки. Който иска, може да вземе тази молба в личните си молитви. Георги, запомнете го. Майката и бабата да бъдат докоснати от Бога. Благодаря, сестра в Господ. Първо трябва да знаете, че когато някой повярва в Евангелската църква, бабата и дядото са православни, казват, о, той си сменил вярата. Но може и да са атеисти. Може и да са атеисти и да негодуват за това, че е повярвал, че
да се помолиме за сестра Цветанка и нейния дом за покаяние и промяна на мислите и желанията им, Господ да разреши проблемите и Цветанка, долу дето седи. От банки. Моля? От банки. Сестра Цветанка от банки. А, от банки Цветанка, да, да, да. Моля да се помолиме за сестра ми Мария и ако някой има видение за нея да го каже, сестра Вяра, ще се молиме за Мария, ако има видение да го каже. Брата и сестри, подкрепете сестра Русица и Йонка за полека и благословена работа. Бог да привлече ангел и той да си намери по-добра квартира. Миналия ден, във вторник, се молихме за ангел. 2 месеца не беха му платили и вчера майка му се обади, че са им платили. Господ е подействал веднага. Молете, Господи, в името на Твоя Син Исус Христос, помилвай и освободи Кристина от пагубното влияние на дявола. Смили се и над съпруга ми Васил. Амин. Така, Илия болен от анорексия, но вече се храни и е наддал няколко килограма. Тодор за пълно и царение ръководство и да си намери другарка. Даниел за съпруга, Милена за съпруг, Огнян за работа, Андрей за работа и съпруг, Георги за съпруг, Ели за съпруг, църквата в Горна Оряховица, майката на Мариус. По-добре е Господ да даде пълно и царение. Хавина, силно главоболие, очите има проблеми, болки в очите и мир в семейството. Тя живее в Лондон, да се молим и за нея. Радост, баща й казва, че се отклонява от вярата и има опасно да пострада. Радостина да си намери съпруг от Варна. Райна и Ради в Гърция за някакъв документ, за да могат да им дават там помощи. Марин от време на време се обажда от Варна, по-добре. Знаете, че той започна с едно заболяване, рак на костите, на кожата, окапаха му месата, възстанови си до известна степен. И така да се молиме и за църквата в Пещера, където се обади един брат и казва, има 10 души, които са тежко болни и викат да отидем в църквата да се молим. Но за да са тежко болни, те имат, доколкото подразбрах, воюват с, и се препират там с православните, имат вражда с други деноминации и затова не може да искаме да бъдем в светлина, ако мразим братята. Кои ще да са? Православни, католици, евангелисти, баптисти, методисти, щом ги мразиш, къде си тръгнал? Един човек, ако мразиш, ти си в тъмнина. Ти си в тъмнина. И си в ръцете на дявола. И затова някой тук питаше за Свети Иванилски. Не знам нищо така от неговия там завет, но едно нещо запомнил, което е много важно. Пазете се от всякакво зломисли. Зла мисъл към който и да е човек. Той е оня политик, той е зъл, ми лъже. Гледаш го на телевизора, гледате в очите и те лъже. И как да го обичам? И ми затваряш телевизор, за да не го мразиш. Затваряш. Що го гледат като мъжец тогава? Само въпрос. Добре, вашите нужди, ако има някой да прослави Бога, че Господ го е царил, ние сме се молили, че има резултат, защото молиме се, то трябва да има резултат, Господ да покаже. Няма. Да, кажи, брат. Трябваше да отида в провинцията и трябваше да видя една жена, която има проблеми. Викам, Господи, как ще ида там, викам от въздуха, тя не чу, обаче слъзах по облака и така минах около 100 метра, гледам, преминах 50 метра и се затичах и Господ промисли да се срещна и да говорим за Бога с нея. Да, добре.
Кажи, сестра. Аз искам да благодаря на Господа, че преди два дена, като гоних малкия и така стъпих на криво и не се счупих крака, а там беше изкълчен, че има опаси. Слава на Бога! Иди, сестра. Аз искам да благодаря по слава Бога, защото тези дни гледах един канадски филм, така, интригуваш се грач на души. И имаше едни кадри със сатанински ритуал. И аз в този момент, тази какво му така следяхме, в този момент изведнъж нещо ми гръбна за гърлото, както спокойно така не, и ще правя, ще да умра. Изпадах такъв ужас изведнъж. Обаче, така да държаме така няколко минути, вече към края момент, обаче свестих се, слава на Господа. Добре, друг. Да прослави Бог. Нужди. Николай. Господ, към да се свести Николай. Николай има проблеми с вените. Ще предстои му операция. Нейния Николай. Да се молиме, който има в вас у дома. Също желание в личните молитви. Молете се Николай Господ да промисли за вените му. Също така да се помолиме с Тракъна от, от Герман. Тя е паднала си, чупила крака, надробил се крака, оперирали се я, сега лежи, сега прохожда там. Но аз сънувах интересен сън за мъжа и Иван, че лежи и една крава с един рог, а другия рог останало малко от друга така. Малко отчупено вече и той лежи на един креват там, на лявата страна е легнал и тая крава влиза в стаята и го муши в корема. И аз се изгоних от там, тя се опитва да мине от другата страна, да влезне през кухнята, затворих вратите и му казвам наранилите, убилите, уби ме, вика, обаче дробът ми се намести. Обадих му се и казва, предполагам, нали знаете от съня на фараона, че той сънува, какви беха, 7 крави, власти и после 7 гърчеви. Това са 7 години. И аз му казвам, сигурно това е една година и продължение на тая година, може би е тая година, че единият рог вече е свършил, остава още малко, един месец остава и през другото време на тая година може да пострадаш, ако продължава да се занимаваш, той нали, върти там някакво махало. И той вика, ами имам проблеми, обаче аз вика вярвам, че тая година сигурно ми идва края. А викам, не ти идва края, и като кажеш, че вярва, че идва края, дявола ще дойде и ще те прибере. Но аз съм вика убеден и съм сигурен, че следващата година, 2015, некъде към месец юли, ще стане грабването на църквата. Абе Иване, бе, колко пъти говорим, 50 години ходите по църквата. Абе хора, Исус каза на апостол, не е дадено вам да знаете дните и годините, които времената и годините, които Бог е положил в своя власт. В своя власт. И имаше един пастир на зъбчето там и той каза, брат Петре, Исус не е знаел. Исус казва, нито ангелите знаят, нито сина знае, само те знаят. Исус тогава вика, не е знаел. Ама като отишъл горе на небето, Бог му е казал, викай сега, може да ни каже. Ма как може да ви каже, бе? Освен това, разсъждавайте, че нещата Бог не е определил 1900 или 2021 година или там Дънов говори за 2030 и не знам коя година. Не 2000, а ако не се лъжа 3000, ма да не сгреша, или беше 2000, и 300 и не знам коя година. Не е определил такава дата. Зависи от поведението на човечеството. Ако народа и човечеството се покаят, ако се покаят, тоя час и ден нема.
горко на ония, които с беззаконията си правят да се доближи дена на възмездието. Защото като се увеличава беззаконието в България, като се увеличават кражбите, лъжите и престъпленията, наближава се деня на наказанието на България. Това става. И сега искате, казано е, няма защо да умуваме и да мислим и да се препират и се обажда там някакъв брат и почва и той да се препира с мене. Ама Бог знае всичко, той знае, че ние се развъртим, той знае кога ще се развъртим, знае кога ще дойде този ден. Ама той знае, ама ти не знаеш и няма да узнаеш. И няма да узнаеш. Какво човъркате и какво се интересувате от нещо, което ви е казано, че няма да го узнаете. Няма да узнаете часа и дена, кога ще дойде Исус. А той ни казва, че трябва да бъдем будни всеки час. Ами ако това земетресение беше от 10-та степен, какво ще да се случи и беше тук в София? Еми ето го, деня е дошъл. Готови ли сме да застанем пред Божия престол? Всеки час и ден трябва да бъдем готови. Бъдете будни, бъдете трезвени. Съжалявам, той ми е приятел, заедно ходихме на църква, заедно той преди мен е повярвал. Преди мен и сега ми говори, до година, нали, вече Исус ще грабне църквата. Ами няма да стане. Няма да стане. Защо? По никой начин да не се смущават от някакво откровение или от нас писмо изпратено, солунце, че това ще стане. Това няма да стане, докато не се открие синът на погибелта. Докато не се открие духа на самия Антихрист, личността Антихрист. Не ги вярвайте такива неща. Явно откровение, до година ще дойде, ще дойде 11-та година, па айде 12-та, айде сега па 15-та. И почват да говорят и хората занимават глупост. Направо с празни работи се занимават. Добре, друг некой да кажи, Панчо. Сетих се за една много сериозна нужда. Преди няколко дена съобщиха, че в... По време на войната са заложени 120 000 мини, които сега при тия наводнения са излезли от почвата и могат да потекат по реките, съответно по река Дунав и да се случат доста лоши неща. Сега, тия мини не са в България. Да не се случи. Тия мини не са в България. Да. Тия мини са в Сърбия, в Унгария, в Хърватско и така, но ние ще се молиме да не загиват тия хора. Аз имах нали, първи братовчет, който беше от военното разузнаване на танковата бригада и той е написал една книга, дома имам тази книга, какво е било през войната. Германци са минирали полетата по край шосетата и са пускали със самолет отгоре такива позиви. Българи, не минавайте през полето, защото е минирано. Вървете само по шосето. Обаче нашите командири казват, много са хитри, да им вървим по шосето и те да дойдат после с самолети да ни бомбардират. Давайте през полето. И като тръгнаха през полето и почнаха да пърчат камиони във въздуха и във тъх. Давайте, един седи мотоциклет, командир и той, давай, тия фашисти. Оттам знам, че има полетата из Сърбия и Югославия, те се изтеглят от Гърция и им казват, и чакайте ни малко да се изтеглиме, да не падат мъртъвци българи и мъртъвци германци. До вчера бехме приятели. Напред, няма да се изтегляме. Като дойдоха, вика, като ни запердашиха там, потрошиха и камолети, и танкове. Абе хората ти казват, изчакай малко, обаче българина да стане герой. Ето герой. И това го описал човек, е писал къде е, на кое село, какво е било. Е имало мини, минирани полета. И сигурно е верно това, което каза Панчо. Кажи, Васко. Искам да кажа като сега същите предатели. Сега станаха приятели и они им дават куфарите с парите от Америка и намразиха Русия, че и номенклатурата сега да управлява станаха милионери при Русия или каха слава на КПСС. Еми... Същите предатели. Еми те са... След два дена са стави и давай да се репчеме на Германия. Еми тия куфарите с парите на кого са се поклонили? Те са поклонили на мамона.
Русия. До вчера са се кланали на другаря Сталин, сега се кланят на другаря Буш там или кой, некой друг. Сега това си е техна работа, но ние да не сме от тех, ние да не се поклоним, ние да не вземеме тия пари. Защото чух, нали, извинявам се, че го казвам, но чух от хора, които са студенти и казаха, че са отишли в института и са им казали по толкова и толкова левове отивате на, да гласувате за Бареков. По толкова и толкова пари. И хората го казват, че го кажем, ако трябва пред целия свят. Е, ама те утре могат да кажат и за той, и за оне, и за трети. Вие не пипайте такива пари, ще влезат проклятие в главите, в домовете. И после ще се чудите защо. Не сте добре. Не пипайте пари, продавате си душите. Когато си продадеш вота и гласуваш против съвестта си, против съвестта си, ти си продаваш душата. Ти си продаваш душата като юдейски род, за пари. Или пак там за една бира и две кебапчета. Кой го прави, кой го прави, утре да не се чуди, че му идват шамари. Защото неговия вод е отишъл там, където не трябва и е дошло проклятие поради неговия вод върху страната и народа. По съвест Бог да ви научи какво да направите. По съвест мислете. Добре. Други нужди има ли? Там сестра. Една ръка се вдига. Кажи, сестра Елта. Аз съм няма да не изпокоя църквата да стана досадна. А за това момиче, което сега... Калина? Не, не, дето пада на видях. Дали да се молим да се вразуми това дете? 20 няколко годишно е. Отива си, просто ето той го видя пада. Ти какво имаше за нея? Какво видение имаше за тая Кали? Там бе, дето се молихме, там една жена за дъщеря, а внучката и анорексия. Да, тога аз казах гарван. Една стрелба, огън. И освен това огън отада. Виждам едно страхотен огън, гори в тъмнината и се казва огън отада. Тя е национален създател. Какво можем да се молим? Господи, дай шанс да се покая. Нищо не мога да направим, но тя самата трябва да реши. Тя казва на баба си, какво като умра? Какво като умра? Ма какво като умреш, ама не си покаяна. Ще идеш в пада, ще гориш в пада. Господи, откри да види къде отива. В видение, в сън. Да, в сън, в видение. Къде отива това момиче? Къде отива тия деца? Станали на по 25 кила, на 30 кг, не искат да ядат. Почват от някаква мода, от някакви... почват такива за отслабване диети. Внимайте с тия диети. Какви ли не диети? Сега чух там за някаква диета, ако искаш да отслабнеш, ядеш само месо и нищо друго. Само месо. И тия, които са и верно отслабват. Обаче след това се разболяви от бъбрици, от други. Ама какво като отслабнеш, па си болен бе, човек? Какво като отслабнеш? Това е поредната измама на фармацевтичната индустрия. А, така. Е, защото месото при постите изостава и дава, я ще само месо, не бойте, ще ослабне. А там сестра дигат, да. Аз искам да се молим за онкоболните, има една сестра Виолета, която има нужда. В момента и приливат кръв с много нисък хемоглобин, с разсейки и сестра Нешка. Аз сестра Асе. И тя рак на стомаха, пирката я, но сега се е разпространила и на гениталите. Онкоболните, знаете каква е напас и колко и много хора са болни. Сабрие, Черноги. Сабрие. Също казаха, некои казава... от телевизията се обадиха в... Плевен. В Плевен има много раково болни. Разговарях през седмица с едни хора, които изследват водите в България. Има градове, които са с вода, която е много високо съдържание на соли. А други води има, които пък са радиоактивни. Сега аз говоря за София.
когато стана радиацията, видях, че едни такива като тиренца удрят хората и се появяват едни пиявици, които започват да измъкват кръвта на хората. Стронция убива червените кръвни телца и хората се разболяват от левкемия или заболяване на кръвта. И когато влезнах в кухнята и поснах чешмата, започнаха да падат такива пиявици от чешмата. И затова ви съветвам, има много изворни води около София, има такива минерални води около София, сменявайте ги, сега тия хора, с които говорих, малко над нормата е водата в чешмите в София, малко. Нормата е 12, а в София чешмите са с 14 съдържание на соли. Горна баня и банки са най-слабо минерализирани. Горна баня, и банки. Княжево, банки са... Отивайте, пийте от тия води, за да ви бъде добре. Кажи вас. Ние пиеме само минерална и слагам през филтър, защото водата е забелязах, че пожълтява. Жълтото не знам, фосфор е какво. Направо е отровна, по-добре да не пият от чешмата, да им кажеш. Само през филтър, има ефтин филтър, чета филтър кана или минерална, защото тая ще видят добриците за 2-3 месеца даже. Има... Да не плачете, че Господ не е казал. Водата е, аз въобще не пия такава от чешмата. През филтър или минерална. Сам си го правиш. Ема, кой къде да ходи да взима от горна баня? Сега, който има пари, 100 лева струва един филтър, който се монтира към чешмата и водата излиза нормална. Но, ако има радиация, този филтър не може да я отстрани. Добре, да се... Да, благодаря на Бога, молите се за моите две най-животъртащи нужди. Останалите си ги записал тук. Един списък. Аз как да кажа друго. За този ден, който се повдига непрекъснато, се налага търгон и ще продължава да се налага, защото всеки апостол Павел казва, напомням ви, повтаря едно и също. Каже, брат, ти не се притесняй, пак напомни, че този ден не се знае. Но има един стих, който казва така. Бог никога няма да направи нещо без да предоверим другите си пророци. А, братените, аз вярвам, че това важи и за днес. Че Господ, когато реши да направи нещо, той ще предупреди своите си да ги опази. Така да не се страхуваме, защото това, като се казва, и то почва един страх за тих и ограбва радостта. Ама страха, ама това, което, да речем, е казал някой, че през юли Исус идва, няма да го вервате такива работи. Такива неща няма да ги вервате. Знаете, че е казано. Брат Петре, може да вмъкна в... Нещо към... Да, да. Брат Христо, то пише там, когато изгрее там зорницата в сърцата ви, т.е. Господ пред земи да идва, той ще ни предупреди. Освен това, апостол Петър казва, че църквата като проповядва благовестието, тя ускорява идването на Господ Исус Христос и като се пази на окрях, дето каза брат Петър, днес като беше 10-та степен, ти готов ли си да срещнеш Исус Христос? Има ли грях в живота ти? Разчиташ ли на Божията благодат да унищожава греха? Искам и за благодата да кажа, много хора не разбират. Благодат значи незаслужена милост или Божий подарък. Всичко ни е подарък и вярата, и спасението, и покаянието, и водителството, и новото творение в Исус Христос, всичко е чрез дар. Не мислиме, че ние щото постим, щото замислим и ще му изкършим ръцете на Господ да ни даде нещо. Така, ако мисли си под закон. А когато разберем, че всичко ни е даро, че е с вяра, казва, който повярва като Аврама, да, повярва, че Господ е всемогъщ, че не може да лъжи и че го обича, т.е. че иска и може да ни помогне. Какви е, нали, приказки да се молиш в името на Исус и после да викаш чуле или чуле. Това е правиш просто Бога лъжец, както да го изпитва, значи Господ ти казал, че като се хвърли там Исус в случая с дявола в пустиня, ще го пази. И той Исус, ако беше, нали, той прави Бога лъжец, това е неверие. Сега имам да ви кажа нещо за земетресението.
Когато имаше едно по-сериозно земетресение, не знам кога беше, дали в Стражица, което се разруля здраво. Тогава сънувах сън. Всички, до един, които по време на земетресението призоваха името ми, записах имената им в книгата на живота. Чухте ли какво трябва да правите? Ами паника, той е бегал насам, он е натам. Абе, спри се веднага и кай, милост Господи! Помилвай ни Господи! Записах имената на всички, които по време на земетресението се помоли. Да, вие помолихте ли се? Браво! Е, браво! Добре! Кажи, брат! Слушайте. А когато дойде Духът на истината, ще ви опътва на всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чие, това ще ви изяви. И ще ви извести за идите неща. И вие всички имаме претенции, че сме кръстени със светлика. Защо търсите да ви казва някакво нещо? Ще ви извести. Некой да ви казва. Добре. Тук казва, не се раздразявайте за начисливите. Що се раздразявате за начисливите? Тук казва, да не се страхувате. Защо се страхувате? Какво ще те ви го приема до мирал? Какви се? Заметристе, как това са му усетли. И просто се свали се на лига. Беше изявна лига, имало заметресение, викам, не знам. Не знам, не знам. Жената беше също ни не спират, не разбрахме, имало ли заметресение, не ги имало. Кажи, сестро, кажи, чакаш да кажеш, кажи. Искам да, ако може да се помолим за студентите, за връщата на България, да бъдат. Да се молиме за студентите и учениците на България. Ще се молиме, да. Днеска е ден за... Дай Боже Господ да даде покаяние. Там отзад сестра Мария до сестра Мария, да. Аз със взема отношение от чувството телевизията за Судан. Държава, където по закон, те са от исляма и ако се върнат от християнството, смърт чрез обеса. За една християнка, която всъщност една жена, която мъжи е християнин, тя се отказва от исляма, приема християнството, мисля, че не е Риан, защото аз много накратко го чух това нещо. Да. Бремен е жената, в затвор е, има опасност да бъде обесен. Просто да се молим за тази жена, това добре. Беше а къде е това? Судан. Да, ще се молиме, ще се молиме. Така ме завъртя живота, че аз работя с възрастни хора, които така да се казва с направя на преминаването си от този живот. И така искам да призная нещо пред цялата църква, което страшно много ме притесни. Една от потребителките ми, жена на 80 няколко години, си премина и аз не успях да я поведа в молитва на покаяние, защото трябваше да изляза в отпуска. И очаквах подходящия момент и днес и утре и само една седмица бях в отпуска и казвам първата работа, като се върна, просто тая жена иска да е поведа на молитва за покаяние, жената беше починала. И аз още много, страшно много се притеснявам от това нещо. Другото, което сега Бог ми изпрати при едно семейство също възрастни хора, които абсолютни атеисти и жената е сляпа. Цял ден е в хоризонтално положение. Тя е единственото, което прави два пъти през деня да се храни. И аз, разбира се, започвам да говоря за Бога и тя един ден ми казва така. При нейното много тежко състояние ми казва. Аз не искам да бъда изцелена, което мен ми извини, буквално извини, защото аз не виждам тя на какво разчита и то е живот, който бъде. И последната мисъл за мен е накратко да кажа, аз, младенин,
Един момент съм. Ало? Да, да, кажи. Не могли да вземе трясение. Нямам откровение. Еми, вижте, внимавайте. Добре, добре. Абе, не се занимавай. Вижте, на амбона съм, обади ми се по-късно. Да, да, не мога да. Добре, чао. Сега да го изключа, да не ме... Аз на няколко пъти чух с нощи Судан, Судан, да се молиме за Судан. Нещо става там, да се молиме за нашите братя в Судан и в Южна Африка. Сатана е разярен там и с Африка, но пък от друга страна това ще доведе до духовно пробуждане и съживление и за спасяване на много души. Сега за тия хора, които не искат да оздравеят, не може да се молим. И да се молим и няма да стане, защото Бог е дал свободна воля. Запомнете го това. Бог е дал свободна воля на човека и не желая нито Бог да се бърка във волята на човека, нито позволява на дявола да се бърка. Човека сам избира. Сам избира. И много добре знае човека кое е добре и кое е зло и той му е дал тая свободна воля. А в църкви така, той не вярва, но ние ще се молим и Бог ще го изцери. Нема да стане. Той не иска да оздраве, а ние ще се молим и Бог да го изцери. Какво е това? Това нещо се казва чародейство. И затова ние нема да се занимаваме с чародейство. Човек, който каза, не искам да се молите за мене, не се молете. Ма нищо не може да направиме. Димчо ще отиде. Дядо му, дядо му, на майка му баща. Той виде пред очите си неговата жена, Бог е цари от рак. Бог е цари. Лекарите беха казали, не може, до тук е. Пълна е с разсейки. Дойде такава топлина, стаята се напълни с енергия, нещо и тя скочи и проходи. И той му каза, дядо, видя ли бе? Абе, повярвай бе, кажи две думи. Не, аз съм атеист. И си умра и си замина. И дядо му е, иска да повярва, ама не може човека, дал му е свободна воля. Не може, разберете ми. Когато ето в този случай, примерно аз съм пропуснала да на тая жена, да е страшно... Ама нищо ще си пропуснала, нищо не става без Божията воля. Нищо не става, Бог те е пратил там да не си при нея, при тия хора. Нарочно. Така е направено. Не дейте да се... самоосъждате. Ако аз бех му казал, той щеше да повярва. Ако аз бех се помолил, щеше да повярва. Ако немаше да стане. Станало е това, което трябва да стане. Освен това, имайте предвид, защото много хора казват, ма той беше много добър човек, ама не вярваше в Бога. Добре, щом е много добър, ако е истина, по време на страшния съд, Бог е милостив. Той не е... жесток или да кажем несправедлив, Бог е абсолютно справедлив. Всяка, всички съдби Господни са истински, без изключение справедлив. Без изключение. Нема несправедливо, защото много хора, ама да, ама той, нали, Бог така не знае за него. Бог знае за всички. И ако тия хора са били толкова добри, по време на страшния съд, Бог ще каже, добре, вие сте правили добро, възкърсвате за добро. Дали възкърсвате за добро? Не може. Има, сега не може. Господ, сега всички мюсулмани, буддисти и юдеи, които не са чули, да речеме, за Исус, или са чули, че Иса нещо са чули и всички отиват в ада. Бог не е несправедлив. Има мюсулмани, които цял живот са били под страх. От страх, нали, са служили така смисъл, имали са добро сърце, правили са добро, целият си живот са били внимателни, скромни, добри и така нататък. Бог ще ги прецени. Не е наша работа. Но ако на този човек му е казано, ето, Исус е дошъл и е спасител, и той може да ти цени, и той може да ти прости греховете,
И той го отхвърли и каже, не го искам той Исус, мраза го, не го искам, е, заминава се, не може. Аз те разбирам, но не можем да бъдем по-милостиви от Бог. Абсурд е аз да съм по-милостив от Бог. Невъзможно е. Аз една нужда последно за мен съм предоставя. От така млада възраст получих едно студяване в уста за поддържащи апарат и се страшно окариси. Сега в момента съм много тежко. Сега ме и слушаме. Сега ходим при такива, които с, как се казват тия, асистенти ли? Това са болни хора, богати, бивши комунисти с големи пенсии и като идеме при тях, ни един не иска да повярва. Защо не иска да повярва? Защото е приел духа на атеизъма. И такива, които ги гледат, ама той умира, ела да отидеме да се моли. Отиваме да се моли, той вика, не искам да се молите. Те го на пламен майка. Отиваме на количка, човека на възраст, себе човече, дай да се помолиме, бе, кажи само помилме. Не, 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 не ме занимай. Не ме занимай. Ами, не ни водете при такива хора. Нема, не става, само не губите времето. Питай го, искаш ли да се молят за тебе? Не искам. Не ме води тогава при него. Ама той може ти като се помолиш, той да повярва. Но нема да повярва. Той е запечатен вече. Такива хора са запечатени от духа на Антихриста. Не искат да чуят за Исус. Мразят Исус Христос. И аз да отивам да се моля за тебе. Нема да стане. Добре. Нема, не може да се молим за хора, които не искат. Не се моли за този народ, няма да те слушам. Нема да те послушам. Нема да те послушам. Господи, помилвай този народ. Как да го помилвам? Една нужда искам за мен да. Лично, за ръкостта ми, за заподържащи апарат от много млада възраст. Сега в момента съм много зле. Той е като все едно като остеопороза тук в устната купина. Имам просто едно съмнение, защото като по-малка бях така по-палова и може би едно проклетие от баба ми, тя казваше, че били са ми устата. Това наистина нещо буквално такова виждам в устата си и да не ви занимавам просто по-малко. Вижте сега, искам добре да ме разберете. Аз ви разбирам. Искаме всички хора да бъдат изцерени, да бъдат благословени. Сега някои брата ми казват, а защо вика Илия Миланов се моли за невярващи хора и Бог ги изцерял? Нищо, нека Илия Миланов да се моли за невярващи. Но аз ви казвам, когато се молим за невярващ човек, натоварвате църквата, Сатана пристига и изисква този човек. Не може един човек, който хули Бога, който псува Бога, който хули, ама ние да се молим, защото ми е братовчетел и ми е някакъв такъв. Еми, нема да стане. Нема да стане. Съжалявам, нема да стане. Недейте предлага хора, които не вярват. Питайте ги. Или пък, да се молим за един кой си човек, той е болен от рак. Вярва ли? Еми, може би вярва. Еми, не може би вярва, ама може би вярва. Рака е демон. Той човек е извършил смъртни грехове. Не се е покаял. Ако не се е покаял, няма да стане царен. Смъртните грехове, апостол Йоан казва, не Петър Велев, апостол Йоан, първото послание, пета глава, прочетете си там 16 стих. Ако некой види брата си, че съгрешава, нека се моли Бог, че му даде живот. Но ако съгрешава не смъртно, ако съгрешава със смъртни грехове, не казвам да се моли. С други думи, не се моли, няма смисъл. Губиш си времето. И ние се занимаваме точно с тая работа и товариме църквата, молиме се за хора, които са извършили смъртни грехове, молиме се, губиме си времето, те си отиват, после ни хулят, защо не, Бог не ги е изцерил, защо не ги е изцерил, но няма да ги е изцерил. Щом са извършили смъртни грехове, заслужават смърт. Запомнете го. Бог ги осъдил на смърт. И ние викаме, Господи, ти си ги осъдил на смърт, ама сега ние ще отидем при директора на затвора и той ще ги пусне. Нема да ги пусне. Не може да ги пусне. Човека, който е осъден на смърт, трябва да падне пред очите на очите си и да извика, милост Господи, това съгреших, това съгреших, това, това,
да изповяда грехове си, да се моли да му се простат греховете. И тогава се получава изцерение. Ние не сме лечители, да се разберем. Не сме лечители. Няма да стане. И сестра, те сега, Богдана се обади от пещера, защо майка ми беше много добра, а па защо умря? Еми, това е роптание. Се получи и тя някой шамар. Не може да се роптае. Защо? Защото Бог е казал веднъж, записано е, всички съдби Господни са истински, без изключение справедливи. И сега един човек ще стане, гай, Бог не е прав, той, нали, еди, какво си, защо стана това, па защо стана оно. Какво сгрешихме сега? Нали, починал е този, бащата на Елия. И тя ми се обажда, какво сгрешихме. Нищо не сте сгрешили. Нищо не сте сгрешили, но когато ние отидахме да се молиме за него, нали, аз го попитах, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е умрал на Голгота на кръста за моите и за твоите грехове? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал от мъртвите? Вярвам. Това ти спасява душата. Това ти спасява душата. А сега искаш ли да се молим Бог да ти прости греховете? Аз нямам грехове. Никого не съм обидил. Ето, и тя ми пита, какво сгрешихме. Ето, вас сгрешихте. Е това, той сгреши това и си премина. Не може да не си сгрешил, защото Библията пише колко и малко да е живял човек, той е съгрешил и няма праведен нито един. И няма изключение. И като кажете, не съм съгрешил, какво става? Словото не е верно. Словото. И какво сгрешихме? Еми точно това значи. Това сгрешихме. Никого не съм обидил, никого не съм, нищо не съм съгрешил. Аз знам, не може човек да не е съгрешил, не може да не си обидил некого. Но какво пречи да кажеш, каквото съм съгрешил, когото съм обидил, моля те Господи, прости ми. Но не може, защото духа на Антихриста не им позволява да се молят. Извинявайте, във времето лети да се молим, защото брат Куличев има също да ни каже някои неща. Казвай, моля. На челюста. Сестра Магдалена. Що ме сестра, значи е вярваща. Да, православна, но е... Ма нема православна, е, нема но. Щом вярва, че Исус е Син Божий, щом вярва, че Исус е умрял за греховете и е възкръснал, каквато и ще да е, но вярва. Ако не вярва, няма да стане. Разберете, не дейте товари църквата с невярващи хора. Носите тука дрехи, носите... Искате да се молим за невярващи, Бог да ги изцери. Няма да стане. Няма да стане. И после се разочаровате и после вие грешите, защото молихме се, Господи, ама ти не ни разбра, ама защо така стана? И ето още един грех. Добре. Да се изправим. Господи, слава да бъде на името ти. Благодарим ти, че имаме тая възможност, ние малките грешни човеци, да идваме в името на Господ Исус Христос под престола на благодата и да викаме към Тебе, Творецо и Господаро на Вселената, помилвай ни. Помилвай ни, идваме с вяра при Тебе. Господи, всичките ни грехове са срещу нас. Ти искаш, Господи, да ни благословиш. Ти искаш да благословиш България, но греховете ни са изкопали пропаст между нас и Тебе. И затова на празниците ни предупреждаваш и на празниците понякога ни и пращаш скърби и страдания и наказания, защото така е записано в Твоето вечно Слово. И затова помогни на този народ да се свести и да се опомни и покая. Да се усети, че точно на празниците стават тия неща, че ти контролираш Вселената и съдбите на човеците. Ние те молим за всички тия люди, които ги прочетах, за тия нужди, които и да са, каквито и да са. Помилвай ги, Господи, смили се за тях. Придай им вяра. На комуто липсва вяра, придай му вяра. Господи, освободи ги от страха. Ние ти благодариме, че
България, макар и да беше разтресено, няма жертви. Или може би няма жертви, ние не знаеме. Но те молиме и занапред да опазиш България от катастрофални земетресения. А ако има земетресения някъде около нас, да няма жертви. Господи, молиме те и от наводнения. Виждаме какво става в Сърбия. Виждаме какво става и в Полша, в Босна, в Хърватска. Господи, опази страната ни. Опази страната ни, благодариме ти, че ни опази от тая война, която беше планувана от войнолюбците на Балканите и беха запланували и България, но ти ни опази и благодариме ти. Благодариме ти, Господи, че ни опази. Слава да бъде на името ти. Сега там в Сърбия е пролята кръв и тя се чисти по този начин с нови жертви. Ние те молиме, смили се над тия народи. Ето, техния патриарх ги предупреждаваше: Сърби, спрете да псувате Бога, ще ядете много бой и много наказания. Господи, дай им шанс да се покаят и да се вразумат и събуди църквите в Сърбия, да се събудят, а и нас ни събуди в България, защото спим и дремеме, а времената са толкова динамични и ние виждаме какво става по целия свят. Опази страната ни, опази град София, опази селата ни, опази градовете ни, опази планините и реките ни. Господи, помилвай ни. Слава да бъде на името ти. Ние те молиме за нашите непокаяни и неповярвали са народници. Господи, привлечи ги към себе си. И ето това земетресение е един начин да привлечеш и да ги накараш да се събудят. Ние те молиме, Господи, за студентите, молиме те за учениците, молиме те за професорите, за учителите и преподавателите, Господи. Подари им покаяние да спрат да лъжат децата, защото ще бъдат осъдени като лъжеучители, когато лъжат дечицата, че не ти си сътворил Вселената, но друг я е сътворил. И ние те молиме, Боже, да опазиш децата на България, да опазиш студентите от всяка лъжлива философия. Господи, помилвай ни! Ето наистина, Стоян Михайловски е бил истински християнин. Той е написал този химн «Върви народе възродени». Той е прославил просветата, на тогава просветата е била просвета, а сега е имитация на просвета. Измама и лъжа на децата и учителите. Господи, смили се над България. Има нужда страната ни от вероучение. Имат нужда децата да научат за Тебе, Господи. И тия, които не искат да влизат в небето, нито влизат, нито на децата позволяват да влезнат. Измети ги оттам, Господи. Слава да бъде на името Ти. Измети ги оттам и постави вярващи управници, които да поведат народа в истината. Достатъчно са ни лъгали, Господи. Всеки лъжец и измамен, разкривай кръците, разбойниците, лъжците, измамниците. Разкривай ги, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тия, които ограбват народа по законен и узаконен начин и път. Също ги разкрива и делата им, за да дойдат до покаяние и да спасат душите си. Милост, Господи, за църквите, милост за пастири, милост за учители, милост за свещеници, милост за владици, милост за патриарха на България, милост за управниците, Господи, за президент, за министри. Господи, докосни ги, слава да бъде на името Ти, алилуя. Господи, съжаляваме, че сме изгубили много време, ето почти мина половината година, а на колко души свидетелствахме, на колко души изповядвахме, че сме християни, за да могат нови душички да чуят за Тебе и като чуят, да повярват, да се обърнат и да се спасят. Ние те молиме за тия онкоболните, които са по болниците. Подари им спасително покаяние. Мини от глава на глава, от легло на легло, Господи. С
Всички сънища и видения са Твои, дай им, Господи, пророчески сънища, откровени и видения, че ги грози гибел, вечно осъждение, ако не повярват и ако не се не извикат към Тебе. Господи, помилвай и уния, които при това земетресени са се оплашили, развържи ги от този дух на страх. Ние Те молиме, Господи, и за тия хора в Огорелица, където измират, не знаеме причината, може би там е пръснат радиоактивни елементи или нещо друго. Хората считат, че се занимават с магиосничество. Ние Те молиме да откриеш истината за тия хора и за Твоя район. Господи, смили се на Твоите люде, помилвай страната ни и народа ни. И сега Те молиме, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, чрез силата на изцелението, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Мини и прегледай сърцата ни, умовете ни, очисти умовете и сърцата ни и телата ни от всичко онова, което е нечисто, което не Ти е угодно, което е враждебно на Бога. И молиме Те, изцерявай със силата на изцелението в Исусовото име. Премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай зъби, изцерявай ченета, изцерявай гърла, изцерявай трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай жлъчки, изцерявай стомаси, изцерявай премахвай колити, гастрити и язви, изцерявай генитали, изцерявай бъбреци, изцерявай черни дробове, изцерявай кости и стави. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Премахвай коксартрози, слава Тебе! Господи, изцерявай кожни заболявания. И най-вече сега Те молиме за тия 4-5 момичета и един мъж. Изцери ги от този демон на анорекцията. Освободи ги от демона на анорекцията. Господи, освободи ги, за да могат да се хранят и да се върнат от смърт в живот. Молиме Те и за тия души, които Христабела предложи. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. Молиме Те, утеши роднините на Елия. Утеши роднините на Богдана. Техния баща и нейната майка са си преминали. Господи, пази ги да не грешат, да не роптаят, защото всички до един сме смъртни. Рано или късно ще напуснем тая земя. Не е важно чак толкова колко ще живеем, но е много важно къде ще отидем. И затова Те молиме, колкото и дни да преживеем на тая земя, помогни ни така да броим дните си, да имаме мъдро сърце да Те чакаме и да сме готови, защото едва ли бяхме готови и сега, ако беше друснал и беше ни приел. Ние Те молиме да бъдеме, Господи, будни, трезвени, повдигани за молитва. Сутрин, вечер, когато Ти е волята Ти, да стоим в молитва, защото вярвам, че това е волята Ти. Ти искаш да говориш с Твоя народ. Искаш да се доближиш на Твоя народ. Искаш да благославиш Твоя народ. Господи, помилвай ни, слава да бъдем. Алилуя! Слава Тебе, Господи, благодариме Ти. Благодариме Ти, Господи. И не е по волята Ти да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат до покаяние. И затова Те молиме, действай в България така, че народа на България да дойде до покаяние. Нека бъде Твоята воля и в нашия живот, и в живота на църквите ни, и в живота на управниците ни. Господи, вразуми Твоя народ в утрешния ден да излезне и да гласува, както му внушаваш Ти, така и да постъпи всеки един от нас. Слава да бъде на името Ти. И после, ако не гласува, да не излиза да мрънка и да роптае. Господи, защото Ти даваш тая възможност на Той народ да се избере,
Или антихристи, или християни да го управляват. Молиме те, Господи, нека бъде Твоята воля за тия управници. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаеме. Господи, сега ще Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син, Отче Свят и Праведни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, как и ние прощаваме на наши длъжници. И не ни въведи в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца и Христос, всичко е станало, Който заради нас човечите и заради нашето спасение се родил от небесата и се въплати в Духа Света и Дева Мария и стан човек и е разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и е погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и Който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите да се помолим. Отче Святи, благодарим Те, че можем да се обръщаме към Те, да прощаваме на нашите молитви в името на Твоя Творец, да разкъса завеса се, откри Света Святи и чрез Него имаме достъп до Твоя благодат на Христа. И сега Ти се молим, Отче благи, за тези люди, тези дрехи представляват техните тела, те са увредени, ние не знаем нищо за тях, но Ти знаеш всичко. Но не знаем от Твоето Слово. Няма праведен човек, който е живял на земята и да не е съгрешал. Но не знаем от Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе на Голгофския кръст всички наши болести и немощи и пролякавта си заради нашите кръжови престъпления и че в Неговите рани ние сме изцелени. Това е Твоето Слово. И сега Ти се молим, Отче благ, в името на Твоя възлюбен Син, да изпратиш Твоето Слово върху тези люди и те да бъдат съвършено изцелени. Така казваш Ти Слово. Изпращаш Словото Ти и то ги изцелява. И Ти се молим да възбудиш вера в сърцата на тези люди, че те са изстрани в раните на Господа Исус Христос.
И сега ти се молим да действаш с силата на Свети Дух и изчерителната сила и в кръвта на Господ Исус Христос, тези люди да бъдат съвършено изцелени за слава на Господа. Духове духовни болести, които причинявате тези страдания. Заповядаме в името на Господ Исус Христос, напускате тела, напускате душите, напускате духовете, напускате умове и напускате техните домове. И слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И вие нямате дяло участие вън, отивайте там, където Бог определил нас за вас. Не се връщате никъде, не обръщате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено време за слава на Господа. Амин. Амин. Може да седнете, ако има някакво откровение, видение, да бъде твоя. Кажи, брат, има видение. Чуй, за анорексията. За анорексията. Виждам една обервица с такива черни ключове закачени. И постепенно, така както камерата, виждам, че е закачена на врата на нещо като индиански вож. Ами анорексията отклонение. Отклонение. Други религии. Други религии. Така. За Ели. Значи виждам един малък самолет от типа на честните и лита. Майка жива ли е? На Ели. Весела на тебе, пито. Не знаеш. Ето казва, че е жива. Нали направиха операция на черепа? Знае ли някой? Нали трябваше да бъде на белия дроб? А белия дроб е рак на белия дроб, ама има тумор в главата. Те са и направили операция. В момента втория, вторично. Не знаеш. Добре. Молитвата за Ели е отлетяла. Значи, да чака отговор. За нуждите, които бяха написани в бележките и ги прочете, държиш един бял гълб в ръцете си. За нуждите, мир на тия, които са предложили нуждите тук, бележките, Господ ще ви даде мир. Защото сте решили да потърсите Господ. За молите за милост за много различни групи хора и чувам сирена да звучи. Сирена, силна сирена. Ами бърза помощ. Отива на помощ на тия хора. За дрехите. Една жена в бели дрехи с бяла забрадка. Коя е тая жена с бели дрехи, с бяла забрадка? Ако има такава, която се моли за болните. Исках да кажа само едно-две изречения за изборите. Тези избори мислите, че не са важни, обаче са важни. Защото тези евродепутати, които отиват в Европа, се събират и предлагат различни проекти и закони, които на отделни заседания външните министри на всички тези държави приемат или не приемат. И затова тези хора трябва да са достойни, добри специалисти, да си знаят работата и да определят съдбините на хората. И да бъдат християни.
в партията не агитирам до определена партия, но ви казвам. В партията Реформаторски блок има една християнка, която се казва Гергана Николова. Ако желаете, я подкрепете. За други християни не знам, но за нея знам. Наш брат християнин, който ми е казал, че я познава и знае, че тя е християнка. Това е. Ако чуете и знаете за някой, че ми естествено християнина не може, той може да гласува за антихристи. Обаче след това ще отговаря. Ще отговаряте, ако гласувате за антихристи, защото са ви симпатични, защото може да ви дадат някой лев и си продавате съвестта. Излезте и гласувайте за Той, който ви харесва. Добре. Има ли друго откровение? Няма. Брат Петре, искам да кажа един малък сън. Кажи. Не знам дали има общо със земетресението, но когато видях един голям самолет върви, след него го настигне един по-малък, или много малък, и го удари. В крилото ми, и корпуса. Така. И се събуди. И самолета падна ли, какво стана, не разбра. Не падна, нищо, аз се събуди. Само го удари, да би се в него чух удара на желязо. Удари. И това се събуди. Ами ще има някак... Кажи, брат Тодор, може да има нещо. Това е известно и да? Това нещо се е случило на София. Това е защита на София. Ако има някакво нападение, може и на България да бъде. Защита, ама трябва да има готови да се жертват, защото Димитър Списаревски е един от тия, които защитават България по този начин със своя си живот. Иначе се ще ли да измрат хиляди хора. 41-а година ли? Коя година? И първа? А? И трета? Жоро знае по-добре. На София през януари месец. Чърчил казва, унищожете София и българите ще се предадат. Унищожете я. И тръгват не знам колко самолети. Американски, английски, и не знам какви, да съсипат и унищожуват София. 50 изтребители български ги посрещат пред Самоков. И започва жестока война, бой. Писаревски сваля един самолет, друг негов колега сваля още една крепост. И понеже той е без такива муниции, а е ранен, се врязва, даже аз гледах някакъв филм такъв, англичаните го дават, безумния въздушен бой, мисля се казваше, и мина между другите и се заби така, че го разкърши. Той падна долу и се сгромоляса. И тогава, а той удра, той е водача, който много упорито напредва към София. И той го настига, удра го и го събара. И тогава те правят един завой, връщат се и спират бомбардировките на София. Защото не знам колко милиона струва един такъв самолет. За тех милионите са важни. И радио BBC съобщава същата вечер. Виждаме, че българите сте много смели, но ако така се блъскате в нашите самолети, скоро нямате да имате авиация. Но явно са се съобразили. Така че той е бил велик, он е бил велик, а за Писаревски и дума не става. И дома, да сте чули за Списаревски нещо, по телевизия нещо, да го похвала, да кажат, човека даде живота си за София. Има още един таран българин, който е ударил такъв самолет и е съборил друг американски самолет. Това е дядото на певеца Орлин Павлов. Той също е таран. И хората толкова са го обичали, че са му сложили бюста на този човек в църквата, където е живял там. Представете си колко са го обичали. Сега настръхвам, когато го казвам това нещо. Имало е хора, Списаревски,
когато е съборен и е паднал, местата му са изгорели върху ламарините на разбитата машина. В Писаревски няма гроб. Има, има сега. Трябва да България като лес. Какво има? Кажи пак. Аз искам, понеже слушам тук, че нали, има едно писание, някой се похвалява с колесници и с коне, а ние ще се похваляме с Господни. Сега, какво да разчитаме на разни пилоти, да призовем Божите сили, те са херовими, серафими, престоли, Господство, началка, власти, сили, тронове и масата на княз на България. И Господ няма ли княз, който отговаря? Не е изкупен на България чрез кръвта на Агнеца. Какво сега ще разчитаме на човеци? Да разчитаме да призоваваме Божиите духове, да воюват за България, да, да свържат този дух на Исляма. Ето сестрата, проклятия ми, ако сте вербали в Исляма и сте прели Христос, трябва да се пречете, това Исляма е заблуда. Там няма спасител, няма прости на греховете, няма това греховното естество, казва апостол Павел, унищожи Христос на кръста. Сега имаме Божията правената природа. Ние не само сме облечени с Христовата правда и ни оправдаващите на вяра в 7-6 глава, ми вече има и правена природа, ама като го знаем и го вярваме, то тогава е реалност в нас. Като го не знаем, казва пророк Осия 4-7, може народ да ги поради невежество или липса на знание. Трябва да се знае, да се вярва и то тогава работи. Всичко чрез вяра, да, Бог. Да се живее. Ама то си живее чрез Христос в нас и чрез нас. Ние, ако си напълним в наша правда, няма да го живеем. Ще се оставим в закон. Разчитаме на Божия дух да ни води. Тие, които са води от Святия Дух, те са Божите синове, които са разпнали поклоните и страстите. Как сме ги разпнали? Чрез вяра в делото на кръста на Христос. Ние, ако разчитаме на наша сила, на наша правда, ние сме си в греха. Нищо не става. Да уповаваме на Господа, не на човеците и съредски хубаво. Господ го е подбудил, нали, да защити родината, ама да не хвалиме човеци, да се хвалиме, казва апостол Павел, с Господа, не с нами, не с човеците. Сега, ние ще се молиме Бог да вразуми. Нали каза, че тия избори не са чак толкова важни, но са важни, защото зависи кого ще пратиме там. Обаче не може, Бог ни е дал свободна воля, както даде свободна воля на евреите да избират. И ние се намираме сега пред изпит, говорим за изпитите. И Пилат постави еврейския народ на изпит. Кого да ви пусна? Исус или Варал? Пусни ни Варал. Какво да правя с праведника Исус? Разпни го. И после 2000 години се оплакват евреите, че ги гонат, че ги бият, че ги разпръснали по цели. Еми, те си направиха избора. И утре вие, като отидете и гласувате, за кого гласувате? За християн или за антихрист? Гласувате за антихрист. И после питаме, те са антихристи. Еми, нали вие ги избрахте? Какво мрънкаме? Какво негодуваме? Нали тия в народ събрани и народа ги избрал? Гласували се за тях и сега мърморим. А той, който не е гласувал, да си затваря устата и да мълчи. Да мълчи. И затова е прав, Панчо. Дали ще избереме християни, или ще избереме антихрист. От нас зависи, не от Бога. Господи, моля ти се, избери някой християнин. Ме той ли да го избере? Нали вие трябва да го избере? Ако не се гласува, вашия глас не е като във Франция да не се зачита. А не гласувалите се преразпределят и първите не гласували отиват за първата партия. Така че гласовете на не гласували... Които не гласувате, отивате за Бойко, да знаете. А не, за БСП. А не е ли? А и за БСП. Да, и за двама, и за БСП. Добре, направихме го на партиен клуб. Тихо! Забранено е да се говори в събота преди изборите. Забранено е да се агитира. Добре. Брат Димитре, заповядай. Записват ти и почне ме вкарат и за това. Тишина, моля. Дети номер е РТ. Да дадем слава на Бога.
Много се радвам, че сме заедно. Продължим нашите размишления. Първото послание на апостол Павел до Тимотей, глава 3, глава 4, ще прочета първите 5 стиха. А духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамителни духове и бесовски учения, чрез лицемерието на човеци, които лъжат, чиято съвест е пригоряла, които запрещават жененето и заповедат въздържане от ястие, които Бог е създал, за да се употребяват с благодарение от оние, които вярват и разбират истината. Защото всяко нещо, създадено от Бога, е добро. И нищо не е за отхвърляне, ако се приема с благодарение, понеже се усещава чрез Божието Слово и молитвата. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за Словото, което си ни дал да се получаваме от него. И ти се молим, Отче благи, ти да ръководиш нашите размишления и онова, което научим от твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Най-вече сме ти благодарни за Господ Исус Христос, твоя възлюбен Син, който те изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията ни, да умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпи, а възкръста за нашето оправдане, възнесе слава и царува до вечни векове. И ти се молим, Отче благи, в Неговото име да благословиш всеки един от нас, според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Молим ти се да раздържиш проблемите на людите си, да дадеш сила на немощните, да дадеш здраве на болните и да ни водиш в животът ни чрез Святи си Дух, да всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоята. Благодарим ти за всичко. Слава ни за ти. Амин. И така апостол Павел почва да дава наставление и наред с това и разкрива неща, които ще стават в бъдеще, в последните времена. И така каза, а духът изрично казва, че в последното време, в последните времена, някои преводи последните времена, ще стават известни неща и Словото ни ги разкрива. Ще се видят какво. Някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамителни духове и бесовски учения. В последните времена ние боравим с този термин или това определение и сега усилено се говори за последното време. Това определение го въвежда апостол Йоан в своето послание. Първото послание, втора глава, казва дечица последно време. И както се чули, че има един антихрист, и сега има много антихристи. Значи от тогава започва последното време. То не е сега последно време, не сме сега в последното време. Последното време започва от възнесението на Господ Исус Христос. От тогава до сега е последното време. И за да можем да разбираме времената в Божието Слово, ние трябва да променим нашия начин на мислене. Ние мислим с време пространствени категории. Това минало, настояще, бъдеще.
Бог е извън тези времепространствени категории. Той е извън времето. За него няма минало. Защото ако има минало, ще се е променил. За него няма и бъдеще. Защото ако има бъдеще, ще се промени пък. А той каза, че не се промени. Така в книгата на пророк Малахия, той каза, понеже аз и Израил и чеда не се променим, затова вие съществувате още. Апостол Яков допълня, в него няма и сянка от промяна. Така че Бог е. Бог е преди сътворяване, той сътворява времето и той го владее. Не е подчинен на времето. Това е голямата разлика от Христов, от Христовия дух, от Христос и Богът на Библията, че той владее времето, а не е подвластен на времето, както всичките митологии и се бори борбата. Ту един е надвива, ту времето надвива Хронос, ту Зевс надвива, ту Юпитер. Няма такова нещо. Бог е преди сътворението, Бог е в творчеството, Бог е и след творчеството. Това е неговото време. Той съществува, е. И така се открива на Мойсей. Аз съм. Какво търсиш друго име? Аз съм, съществувам. И всичко съществува поради него. И той желая ние да влезем в неговото време, т.е. и ние да сме. И това ще се получи, защото апостол Павел обяснява в своята, едно от своите послания, че накрая, 15-та глава, посланието към коринтяните, първото послание, накрая казва, всичко ще му бъде подчинено с изключение на този, който му подчинява всичко това. Обяснява, че на Христос ще бъде всичко подчинено и накрая бъде, ще казва да бъде всичко, той във всичко. Той в нас, ние в него. Всичко става в него и ние сме в неговото време. И затова сега, като говорим, ама тогава, това не съществува за Бога. Няма преди, след, няма такова. Това се отнася за нас, не за Бога. И така, последното време, казва, за нас последно време, не за Бога. Той ще, за него няма последно, няма първо, няма второ. Защото времето е, което той е създал и той го владее и той е съществуващ, вечно съществуващ, непроменим и казва апостолът, няма и сянка от промяна. И сега казва апостолът, последно време за нас, не за Бога. За последно време казва, ще се явят много лъжепророци, лъжеучители, ще има отстъпление от вярата. Отстъпление от вярата, това значи, че се въвеждат практики, които нямат нищо общо с Божието Слово. Една от практиката, която е сега и която съществува, знаете ли коя е? И която се въвежда вече и в нашата страна. Жените да бъдат пастирки, епископки. Словото Божие каза, че това е задължение на мъжете. Каза, мъжът да бъде епископът мъж, и се изискат известни условия и той да бъде мъж на една жена, сега да го обърнем, епископката да бъде, да бъде жена на един мъж. Нещо не звучи така, както трябва, нали? Но това е отстъпление от вярата. Другият признак на отстъпление от вярата именно тези лъжеучения. Неприемане части от Божието Слово. Това вика не е Божие Слово. И тотално отхвърляне на тези модерни богословия, това е второто послание на апостол Павел към Тимотей. Защото там в 3 глава, 16 и 17 стих, апостол казва всичкото писание, не част от него, всичкото писание е Боговдъхновено. Не това е Боговдъхновено, а това не е.
всичкото писание е боговдъхновено. И полезност казва за поучение, за поправление, за наставление, за да бъде Божия човек съвършено приготвен за добри дела. И тук се получава един куриоз. Човекът приема, това се приема от всички учени, които и да са, колкото и да си, каквато и степен да имат учене, че умът на човека е ограничен в своите знания. И сега, този ограничен в своите знания умът почва да прави той пък преценка, кое е Божие Слово и кое не е Божие Слово. И затова казва апостолът, има казва, това е отстъпление от вярата, отхвърляне части от Божието Слово. И третият признак е че се вършат неща, които Бог не одобрява. Въвеждат се наставления, които нямат нищо общо с вярата. Какво трябва да правим? Как да се справим? Искам да запомня този стих. Книгата на пророк Исаия, 8 глава, 20 стих. И там пророкът казва, като чуеш словото, отнасите се до постановлението. Ако не говорят като това слово, няма истина в тях, няма светлина в тях. Значи Божието слово е минулото за това какво учат човеците и какво ни казват. И какви са последствията от това отстъпление на вярата, от този грях? Въвеждат се норми, които нямат нищо общо с Божието Слово. И Божия Дух ни дава съвет какво да правим. Тези неща, които Бог заповядва, са съвсем различни от това, което човеците заповядват. Какво казват апостол Павел тук? Бесовски чини, измамителни духове, тези бесовски учения, тези люди са с прегоряла съвест. Това е едно от определенията, които апостол дава. Другото определение е дадено в посланието на апостол Тит, казва осквернена съвест. Тук говори за прегоряла съвест. Тая прегоряла съвест на човекът не може да различава чистото от нечистото, доброто от злото. И затова се явяват тези неща. Тази прегоряла съвест обаче не може да дава заповеди, които се от човеците и да се пазят и да се спазват от човеците. Защото Бог е този, който чрез своя дух дава нормите на поведение и нормите на живот. И тук казва, тези люди ще проповядват какво? Въздържане от храни. А Бог ги е създал, казва и те са добри. Другото, което ни казва Словото, е, и тук казва въздържане от женитба, да не се женят хората, защото ако се женят, ще се осквернят, а като не са женени, ще бъдат чисти. Искам да запомним едно. Всичко това, което Бог е създал и това, което Той е наредил, е свято. Защото иначе няма да е свят Бог. Той е свят. И всички негови творения са святи. Грехът покварява човешкото естество, но то не е норма на поведение. Така че не можем да вадим
заключения и норми на поведение от грешността на човекът, а от това, което Бог е определил и е наредил да се спазва. И понеже някои въвеждат тези запрещавания, ние виждаме, че много в църквите са изпаднали в тези аморални действия и които се чудим защо става това нещо, защото се нарушава основният Божий закон. Не можеш да въвеждаш нещо, което Бог не го въвежда и да запрещаваш нещо, което Бог не го запрещава. Тук Христос казва, че това е свободен избор, човекът сам се избира, но не може да му налага се. Именно понеже се налага това нещо, затова и са такива печални резултати в много страни. И така, последното време, ние живеем в това последно време. И къде се намираме? Божието ни слово дава знание. Вие преди малко брат Петър говореше за това, че човеците се бутат там точно това, което Бог забранява, а това е именно и началото на грехът, защото Бог казва да не едеш, ама ние какво? Да, да видим, то е хубаво, да го опитаме, да видим дали е така, последствията ги води цялото човечество. Христос казва, не е дадено за вас да знаете. Що се путаш там, което Бог казва, че не трябва да отиваш? Значи с това, което ти вършиш, ти правиш грях, съпротивлява се на Божието Слово. Бог казва, не се занимавай с това, а ти точно с това се занимаваш, което Той казва да не се занимаваме. И все пак, Бог ни разкрива известни истини в Своето Слово. И тази истина е дадена, когато Христос говори за Негото второ идване. В Евангелието от Матей 24 глава Христос говори подробно за това. В Евангелието от Марка също се говори с някои допълнения. Също и в Евангелието от Лука с някои допълнения към основните истини, които са дадени в Матей. И сега трябва да се пазим, да не би да станем лъжеучители, защото лъжеучителят е слуга на дявола, така казва Христос. В Евангелието от Йоан, 8 глава, 44 стих, защото става лъжеучител, той си казва, беше от край човекоубиец, лъжец, баща на лъжата. И той каза, вие, слушателите, които бяха там и не го приемаха, каза, вие сте деца на този баща на лъжата. Така че всеки един, който лъже, мами и въвежда лъжливи учения с цел да подвежда людите, е син на дявола. Така казва Христос. И запомнете това, 8 глава Йоанна, 44 стих. Строго определение, което Христос дава. И сега, какво ни казва Христос? Той дава примерът за разрушаването на Ерусалим и разрушаването на храма като модел как ще бъде в действие в бъдещите събития, които ще придружават неговото второ идване. И какво ни казва там? Когато видите Ерусалим заграден от армия, да знаете, че е наближило разоряването. И тогава казва, който се намира в Ерусалим, да бяга вън. Който е вън от Ерусалим, да не влиза вътре. Защото е време на въздаяние. И казва, и тогава след разрушението, Ерусалим ще бъде тъпкан от езичниците, докато се свършат времената на езичниците. Ерусалим беше разрушен 70-та година. 68-та година става след Рождество Христово, Веспасиан, бащата на Тит, загражда буквално 5 км около Ерусалим, целият е заграден от войска.
признакът наближава разруляването. Но се вдига един метеж в Сирия, Веспасян се оттегля, отива да се оправи с тези възстанали сирийци и след това армията се връща. Като се оттегля армията, цялата църква, водена от епископа на Иерусалим, напуска градата. И се заселват в близкото градче Пела, в скалите. 70-та година Иерусалим бива разрушен. Настъпват какво? Времената на езичите. Това е което Христос каза. Като видите Иерусалим заобиколен и вътре в храма какво? Мерзостта на запустението, както говори пророк Даниил, който чете, нека разбира. Тези времена на езичите продължаваха с 1900 години. Те свършиха. Знаете ли кога? 1967 година на 10 юни. На 10 юни завършва битката за завладяването на Иерусалим. Тази война, която се води 6 дни от Израиля. И сутринта 10 часа на 10 юни 1967 година Мотагор, главният равин на армията на Израиля, взима в едната ръка Тората, Библията, в другата ръка взима шофар, това е рок, отовенски рок, и свирва в 10 часа сутринта пред разрушеният храм, там има малък площад, и каза: Иерусалим е наш и ще остане завинаги наш. Времената на езичните свършиха. Ако искате да се ориентирате 19 години, е това, което е известно. И от тогава до сега всичките битки се водят. Кой да владее Иерусалима? И времената им свършиха. Не може да беше да владеете. И така, апостолът ни казва, последните времена е това ще бъдат. Ще има лъжеучители, лъжепророци, които слушат измамителни духове, бесовски учени, защото тяхната съвест се прегоряла. Те не могат да правят разлика кое е от Божия дух, кое не е от Божия дух. И тук е проблемът на наши съвременици, които се пишат за пророци и апостоли. Когато съгрешиш пред Бога и се съобразяваш и се съобразява с други, които също се съгрешиш, как? Ами те и другите го вършат същото нещо. И въпреки изобличението продължаваш да си живееш в грехът, какво става? Обиждаш Святия Дух, той се оттегля. Обаче празно място, казва, в физиката няма, но също нещо се отнася и в духовната област. Празно нещо няма. И тогава другия дух, той се нагласява вътре. И той ти говори вече. И ти кажеш, ама духа ми казва. Ама кой дух казва, ти не можеш да го различиш. Защото Святия Дух го няма. И това е базата, по която се развиват тези лъжеучители, лъжепророци. И апостолът ми каза да внимаваме. И аз ви казах, Исаия, 8 глава, 20 стих. Идва пророк, говори като това слово. Ако не говори като това слово, лъже пророк, лъже учител. Това е мерилото. Въобще ли се вършат нещата? Христос определя. Когато дойде Духът, мене ще прослави. Значи Духът Божий действа, за да се прослави Господ Исус Христос. В името на Исус Христос, за Негова слава. Значи от Бога. Ако не е за слава на Христос, а за моя слава, не е от Бога. И така, Словото ни дава предупреждение, и ние трябва да внимаваме.
И ето Бог ни открива тук какво трябва да знаем. В последно време ще бъде така. Кога свършва последното време? С много знамения и чудеса. Защото ние сме съвременици на много лъжехристи, които обявяват себе си със Христосовци. Преди години тук идваше един брат Висарион, някой си спомня, той го явяваше по телевизията, проведеше едно събрание и беше напълна салона там и повечето от тези, които бяха отошли, бяха вярващи. Защо? Не пазят Словото. Христос казва, ще се видят много лъжехристи, ще кажат тук или там, не отивайте. Еми, що отивате? Христос казва, не отивайте. Защо? Защото това е лъжехрист. Христос казва, как ще дойде. Човешият син ще дойде със слава в област, придружен с ангелите, небесна войска. И тогава ще възкръснат мъртвите вярващи. Станало ли това нещо с тия лъжехристи? Не. Ми защо отивате тогава? Ама да видим дали е. Еми, какво ще видиш, Христос? Аз бе ли отивай? Ето тук предупрежденията. А като отидеш и тук, ама чакай да видим това, ама чакай да видим това. И къде отиваш? И отиваш в територията на противника и ще пострадаш. А може да те заплинат. И затова казва апостол, трябва да внимаваме. Ще се появят много лъжехристи, много лъжепророци. Духът казва, казват. И щом го казва духът, ние трябва да го пазим. Той ни предупреждава. Какво чакате да ви открива нещо? Какво специално? Там не отива, защото там еди кой си. Няма такова нещо. Бог работи индивидуално с някой човек, който иска да го използва, за да действа в този свят чрез него. А че ти си вярваш и той ти дава. И затова казва, прибягвай до Словото. Прибягвай до Словото. Консултирай се със Словото. И затова нашата отговорност е да внимаваме. Ние живеем в последно време. Сатана използва всички неща, за да може по някакъв начин, и тук Христос не предупреждава. Да, ако е възможно, казва да подмами избраните. Това е емоцията. Те другите се са при него. Какво ще ги примамва тях, като ги държи в грехът и те се му служат. Целта му е вярващите. Защото битката ще става между вярващите и Сатана и неговите люди. Битката предстои. Така че ние живеем в това последно време, какво ни предупреждава Христос. Бдете! Бдете! Внимавайте! Ще се явят. Вие трябва да бъдете будни, да не би заблуди някой. Бог да ни благослови. Дал ни е Словото, от нас иска да бдим и да пазим себе си чисти от грехът. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за Словото, благодарим ти за тези истини, които ти ни разкриваш, благодарим ти за тези предупреждения, които ни даваш чрез Своето Слово и ни ти благодарим, Отче Влаги. И ти се молим да ни изпълва с Духа си, да ни поддържа този свят да обудни, за да не изпаднем в изкушение, да не изпаднем в заблуждение, но да ни съхраняваш и да ни водиш Духът си, за да бъдем будни и по всяко време да очакваме идването на Господ Исус Христос. И ние можем, Отче Благи, като църквата, която е описана в Откровение, последната глава, да кажем къс всичките си, дойди Господ Исусе, благодарим ти за всичко. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с децата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цяла наша страна и с Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на Амин. Thank you.